Ajde, čaonici, tukali ste, zdravejte, zdravejte i dobrodošli. Rasteli, pa toka, donao te vaprosat. Opa, eto go, čok. A taka. Dobre, da. Didi. Ajde, čaonici, tukali ste, ja da vidim. Естествено, Ники Бобчев, бате, няма как без него. Първото нещо, което искам да направя днес в джайката е да се опитам да заграба военната база. А, има и рампейдж, между другото. Така че дайте да направим първо рампейджа. Защото само един рампейдж съм намерил до тук. Тук има много NPC-та. А, коли трябва да гърмя? Няма проблеми, батко. Това е най-лесният рампейдж ever. Добре, това беше най-лесният рампейдж ever. Господин полицай, как да ви обясня, че те ме гърмат? Аз се защитавам. О, шит, колко военни има. Кой пак стреля? Е, копале, защо войниците почнаха да стрелят по мене? На Just Chatting си. Да, чакай. Чакай малко. Защо постоянно трябва да ме убива, да е бах ти хюмнашката игра, човек? Искам да вляза във военната база и да открадна нещо от там. Аявате. С малката маняна. Да влезем във военната база. Здравейте, началници! Между другото, днеска не ми се стримва много. Така че няма да стримвам много, да знаете. Ще си поиграя малко, ще си почилвам и ще се пусна след това да си почина, защото не мога от няколко дена да се наспа, ама въобще не мога да се наспа от няколко дена. Открадни Monster Truck от Car Dealership-а. Ама то аз притежавам Car Dealership-а и няма Monster Truck. Трябва да намеря колите вчера. Вчера набих Alt F4, мислех, че ауто сейфа на колите, но нямам, пак трябва да направим първите коли. Там, дето какво бяха Esperanto, Idaho и още нещо. Човек, не мога да карам коли в тази игра. Хендлингите са под всякаква критика. Просто, погледнете какво се случва с хендлингите. Тя колата не завива. Ужасяващо е това нещо. Не мога да повярвам, че... Ей, аз се обърнах. Излез. Аре, бе! Я качи се на това пикапче. Много тич, човек. Много е... В оригинала са по-добри, ама значително по-добри. Значително по-добри са хендлингите. Ей, аз пътя ли обърках? Добре, това какъв е тоя булшит сега? И като завали дъжд, като стане мокро, става абсолютно андрайвабъл. Бра! What the fuck? Сериозно, what the fuck?
Как се обърна? Много е зле положението с хендлингите. Ма наистина е много зле положение. Човек, много е зле положението с хендлингите. В шоурума е бил монстър тръка, не в дилършипа. Нямам идея за какво ми говориш. И нон-стоп някой кара в насрещното. Аз дори в моя талента не мога да си карам. Камо ли да изляза в насрещното? Безобразно. На мене дефинитива ми беше с много по-добри графики. Това може би е, защото го гледаш на стрим. Сам ли е пътя? Не са ме загърмяли още. Бах ти бункерите, бах ти работите. Много е гадно. Аха, добре, не сам. И сега тук какво има? Тук не се влиза. Аз наистина не виждам какво се случва. Тук няма ли нещо, бе? Хеликоптер. В GTA Vice City мисля, че има само един самолет. Sparrow, нали така? Имам някакъв такъв спомен. Не мога да оцеля стълбата, човек. О, те са много силните. Добре, няма да ходим във военната база. Чува се дали не си инсталирам San Andreas. Я чайте да си пусна San Andreas. Защото това... не е сериозно. Наистина... в началото Vice City беше kinda okay. Бате, друго си е да вкараш патрони в някакви хора. А има ли бутон за презареждане? О, тук има нещо шано. Искам да изкарам яко мангизи. То няма мангис. Има само пиштак. Ей, това е то, мексиканеца. Сега разбрах, тук има мисии. Има мисии за Версетия стейт. Hey, easy, papi. This man's for me. You. You the boy? Oh, yeah. You the boy. I think so, you know. No, I don't think I do. Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me? No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us. Hey, he call you dumb, son. And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh? What do you got against women? You prefer men, big boy? I like women. I like all women. I love my mother, Chico. All right, I'll take your word for it. Relax.
can you drive, amigo? Yeah, like a woman. Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove your head. Батите, кубинците са отвратителни. Take out the boat. Show me you got them big cojones. And not some little bitty chiquita ones. Chiquita ones. Кодовете си бачкат. Сан Андреас е уникална. Ще видим, аз Сан Андреас не съм играл. Hey, Enrico, you the man with the big cojones? The big cojones. Let's go. Okay, man. Treat her like a woman. Ох, кринч. О, има рампички. Amigo, you're the man, man. О! О! Доста готско. Хендлингите на лодките не са много по-добри от хендлингите на колите, ако трябва да бъда честен. Call yourself a man, man? О, човек, то колко е кринч диалога. То диалог си го спомням от детските си години, разбирате ли? Толкова неприятно впечатление ми е направило още примерно при 15 години, като съм бил на 4... Какво? Добре, трябва ли да ги гледам всеки път? Копале, тази лодка как подскача толкова много и след това пипа водата и си спира. Еби му майката. Горе-долу на 6 секунди трябва да вземаме по един чекпоинт. То какво ми говори, бе? Майко! Тук шо има толкова лодки? Стрелят ли, бе? Ой-ой-ой. Защо куките стрелят? Евала игра. Страхотна игра. Тук бреговата охрана ме натегна. Това е скокче. О, това е тясна рампа. В това с лодките е крайно неприятно. Добре, поне вече нямам анимации, съм доволен от това. Доволен съм от този факт. Man, you the man, man! I like you, man! I like you a lot! Anytime, man, cause you got cojones and all my friends, they got big cojones! Те, какъв кринч са! Две секунди. Мостах. 60 евро за този траш. Е, не, те са трите игри. Това акула ли е? The fuck? Какъв е тоя човек, бе? Има УЗИ! Да, трябва да изгуба wanted левела. Добре! Добре! Изглежда много картофен. Супер картофена.
Добре сме! Добре сме! Ха-ха! Краднахме си от скъпото, бойс. О, това ми даде броня. Като се качи в него. Айде, бойс! Кой е това? Папо на Гармайен или... Човек, чай, че алъртите ми се преебани пак. Папо на Гармайен и гиф на много мазен съб, дами и господа, на Бластър Джавелин. Бластър Джавелин, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. Приветствате, шефе, с чести почитания в нашия мега елитен, мега армейски отряд. Удри питката в душа, давай на дебелия, не дей да го жалиш. Благодаря за съба. А така... Това остава ли ми в гаража? И най-вече, всеки път ли ми дава броня? Деба, не ми дава всеки път броня. Enforcer. Ма, не изглежда и да се поправя. Или просто само толкова бъгави текстурите, че е прозрачен отвътре. Добре, ще бъда малко по... Явно после трябва да дойда. Само първият път, като се качиш, добре. Tommy, not dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better. So Auntie Pulley make you some stew, aye? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy? Айде, отивам при леля ти. Давай, вага. Дай да ходим при вудутата. Тези бяха хаитяните, нали? Черните са хаитяните, а латиносите са кубинците. Нали така? Make sense, да. Хаитяните, те са Тихоокеански остров. Трябва да са черни. Няма как да са в различен от черен цвят. Хаити? Столицата на... На... Коя държава е? В смисъл, мисля, че архипелага се казва Галапагос. Но не знам... Чия държавна територия е. Хаитяните са в Атлантическия. Да, бе, верно ли Хаити е в Атлантическия океан? Това е някаква лъжа, няма как да е така. Хаити е държава. Верно ли е държава? Човек, много се изложих току-що. Извинявам се. Аре, ушеф. Педерас. Аз стоям на лелевата да ям от трейлера супата. Хейти си е държава, порт е мал, да не е столицата. Ече, стана ми интересно. Аз са доминиканската. А не, Порто Принц. Оооо, аз съм пълен ретард, човек. Той до Куба точно, бе. Аз съм пълен тапак. Карибските държави нищо не знам. Dear and rest your soul. You must be the big bad man my granddaddy been chatting about. Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you. Now we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes. I got a message to come here. Can you hear them? Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think?
Now you do all Auntie Pulea Turner, maybe she help you. Maybe she can give you a little juju after all of this. Give you some magic to give the llama. Did someone shove you? Извинявайте. Чайте, че... Спрехме и кътсина. Добре, не ме интересува кътсина, човек. Кътсиновете са толкова отвратителни и неприятни в тази игра. В смисъл, всичко в тази игра е отвратително. Не се наслаждавам особено много. Вие не сте сериозни. Ако имаше нормални хендлинги, щеше да е толкова легит. Ако просто колите можеха да се карат. Човек, фък тая игра. И Сан Андреас ще се прави още супер много време. Ще мина. Уау! Копале. Това е моят кон Вихър. Взе хузито, доволен съм. О, маши, то не е само едно. Това ескалира бързо. Чай сега, тук имаше звездичка, нали? Ох, тя е на високото. Деба. Как ги видим на... What? Аз имам време? О, дори не видях, че имам време, човек.
Не, фък тая игра. Фък тая игра, наистина, фък тая игра. Няма да е научил. Не бе, човек, просто не ви се играе, разбирате ли? Вчера ми беше толкова неприятно да играя Vice City целия ден. Толкова плеявал. Цъкат ми се лиги. Legit, значи на фона на Vice City толкова ми се цъкат лиги. 26 минути, 50 стотинки за половин час в компютрите направихме току-що. Оф, има някакъв апдейт. Pre-season, новата лига. Да, хайде, давайте. Хвърлям мрежи край ракичка, отсреща гола ученичка. 17 гигабайта е Сан Андреас. 17 гигабайта, holy shit. Успокой се с някоя лига. Давай, брат! Имам нужда да се успокоя с някоя лига и да играя Арами. Я чакайте една секунда. Чакайте, звънна един телефон. Работиш ли? Вкъщи ли си? Да. Ела да направим 15 рама. Какво? Да, искам да почна да разцъквам новите герои, които не знам как работят и да пробвам всякакви предмети и такива рамки. Това е много окей в момента. Не искаш ли рамки? Не. Коя минута сте? 13. В твоя дискорд ли сте? Да. Колко човека сте? Ага, добре, аз ще пусна една рамка и след това ще се засечем и ще го измислим. Ела в Дискорда. Да бе, ще дойде в Дискорда, спокойно. Айде. Ало. Ало. А, чакай, показва името на този, дето е завършил ранг 1. Какво ново има в този сезон сега? Той пак ли не ви чух? Да, не ви чух. За какво ми показва някакви плебеи, кой е завършил ранки 1? Не се прибра. И аз бих си ще бъде. Да не се чувствам и ослеп. Количка. Избяга ли? А, помеш ли? От ти, проквалям хитове. Моя? Не. Да. Тоест дзики да не взимам. А, можеш да вземеш... Ще взема един рицарски, как се казва. А да, айде сме го бърнаха. Ми не знам, бата, ще ме направили, ама... Микши хилва повече, не знам, имахте много текст, бях изморен и бях на игра сапорт и на игра. Добре, аз няма да им вися в Дискорда, докато... са таковат. Да, ще изчакам да зареди това. Ще изчакам да зареди. Другия вариант е да не ги чакам. Ама то колко време ще апдейтва, бе? То заради Сан Андреас ли се такова? Не може, му изяжда бандовите. 3 минути. Да, ето сега скочи на 10 мегабайта. Да. Виж пача. Patch Notes, пратете ми някой мод да ми изпрати линк за Patch Notes-овете.
Чайте само нещо да видя. Няма ли разцъка Джака? Не, човек, не мога! Не мога! Избеснях! Разбираш ли? Избеснях! Не мога да цъкам... Абсурд е да цъкам Джайк. В смисъл... Играта е толкова жестоко бъгава! Толкова жестоко бъгава е играта! Направо си ебало мамата. Пускай Vice City. Току-що спрях Vice City! В смисъл, Vice City е... непоносимо, разбирате ли? Затова ще поиграя малко лиги, тъмън да започна да учим новия сезон, новите герои, да наваксаме всичките тези работи. Няма шавана. Какво стана с The Binding of Isaac? Ще играеш ли пак? Не, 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 не ми си играе Binding of Isaac. San Andreas, да, чайте го пусна, защото това се стегли много бързо. Той е 17 гигабайта. Vice City директно мога да го изтрия, човек. Това толкова, толкова кесър беше. Имам ли uninstall? Толкова, толкова кесър Vice City, направо не мога да повярвам. Не го три играй гости. Човек, то не става за игра, бе, разбираш ли, бе? В смисъл, не става за игра. Я да видим играта на Никол. Сан Андреас, няма ли да е същия шит? Зенката вчера дойде на стрима и каза, че е по-добре. О, не, никой играе Самира. Дали е интва? Абе, как... Кво се е случило с това? А, те ги стомпват. Те ще ги изкарат бързо. Няма да има чакане. Ох, майко! Надявам се само да ме дръпнат. Да ме дръпнат. Бих искал да разцъкам някакви работи. Холи шит, аре бе, аре! Приключвайте ги бързо. Нема какво да се мотате. Нема какво да се мотате. Печелете играта. Не насирай, превърти играта. Човек, играта не става за игра, разбираш ли? Играта не става... Не става за игра. В смисъл... Не е друго, просто... Играта не става за игра. Защо не пробваш GTA 5 Story Mode? На! На! Аз съм го играл! Вие не сте в час.
Днес ще играш ли Сан Андреас? Еми, мисля, че го свалихме. Мисля, че трябва да е готов. Започнаха да играят лига само малки педалчета без живот. Е, брат? О, то трябва да се минимайзне. Да. Explore the show. Знаеш ли кога е новия сезон? А, от 1 януари обикновено започва. Абе, как е 22-а минута и не са спечелили още, бе? Бах ти хората. По-късно мога да играем рамки с вас чат, между другото. Искате ли? Отдавна не сме го правили това нещо. Естествено, с субскрайбери. Не с рандоми от чата, с субскрайбери. Сан Андреас ще ти скефи супер. Аз не съм играл Сан Андреас, така че може. Може да ми хареса Сан Андреас. 8-9 януари. Те са по-малко 2 месеца. Първата или втората седмица на януари почва новия сезон. Ясно, добре. Чува се дали да играят този сезон. Според вас да разцъкам ли лига? Мисля, че сега за 2 месеца мога да понауча играта. Мене това, което ми трябва много и мисля, че ще ми свърши много работа, е да... Arcane Vi. Vi Champion Permanent Arcade Vi Skin Яко. Win one game или play three games, бата. Бах ти лузърската игра. Лига и тесни пички. Да. Ивал Пресли бил лайк, ще цъкам рамки без събувате. Естествено. Така че го вземем този скин. Да го дисенчантнем. Е, това исках да видя. Казахте ви, че мога да си взема някакви работи с тези токени. Аз имам бая токени, бе. Капсули ми казахте да взема. 3 ключа за 180. Това е оферта. Орба. Не, това не ми трябва. А, мога да взема такова. Chance to contain. Random skin. Какво да взема? Едно такова или още 3 ключа, бойс? Още 3 ключа или едно такова? Решавайте. Защото мога да взема и... Не мога да взема фрагмент. 3 ключа, да, и аз мисля, че 3 ключа е по-добре. Защото... Е, ама, ако имах още 5 такова, сташа ми колко е? Не. Я да видим са. Те, ако ти... Dragon Slayer кинжал. Мех. Ashen Lord Aurelion Soul. Това е як скин. Дай ми някой скин за герой, който играе бръв. Shock and awe. Уууу, това е много як емот! Това е много як емот! Eternum Cassiopeia. Къв е шансът? Къв е шансът, бойс? Оооо! Бърдио. Скиншарт. Имам 2 такива. Човек, те всички са скъпи скинове, ще им ева мамата, нямам какво да реролвам. Това е бахти кура. Еми да, другите се пазат за... Оранжев есенс, ама...
Какъв оранжев есен с човек, заеди кура. Сона и Лулу ги имам на 6-то ниво. Блиц го имам на 6-то ниво. Аре бе, Никол, пак ли изтроли играта бе? 27... Кво? Това е нещо за Rockstar. SDK скрипт. SDK бей скрипт е... 5M. Крафтни некои скин да не си капо. Ма то няма никой тия, които ми харесва бе, разбираш ли бе? Глед какви гадни скинове са човек. В смисъл, Корги Корки е як. Cosmic Vooks. 1500 SNS, но нямам скинове на героите, които играя. Мега куре. Мега куре. Нямам на моите си герои. Pentakill KO. Това Nocturne ли? А не, Cossacks. По принцип те ги дисенчантвам за есенс, това ми е стратегията. Я да ни са този мод. This changes everything е доста як. Аз го имам това, бе. Мапенго. What? Hats off. Мапенго. Чакай малко. Това е един и същия мод два пъти. А не, един има папионка. Fucking scammed. Fucking scammed, boys. Fucking scammed. 300 каза бак. Рофъл ма фал. Това като излезе Арес шестицата, новата го написах. Защото се чудех дали я си купа Арес шестица. И видях, че е 300 така. И не могах да повярвам. Пресли, защо не отидеш на някоя вила под найем за една малка почивка? Не, трябва да се работи, брат. Не да се почива, ама... Абе... Ако ще ходиш и вънеш работа на Шен... Абе, Никол, какво направи? Пак ли строили играта, бе? Не взимаш ли... Ми, не, просто те не искат... Дентва ме иска да си вземат Елдър Дракон. Тоест, те тронали? Не. Не, играта не е дори кросс, просто Елдър Дракон. Като ходиш Еван, Шраут на Шен, не ходиш ли Тиамат Фърст? Защото не искам да си представям на какво ти прилича. Бабовето ми не е болко без такта. А да, Dragon Basic атаки са колдът като тако. Като Abilities. Бонк. Ма да, не искам да си представям как ти изглежда Wave Clear без Тиамат и без Бами. Виж, Бани може би не му стрява, но тя на атак ще е made a fair point. Дай, Кузуми, близа. Ти къде тръгна? Защо ме таргетваше кулата? Да. Елдъра Damage Over Time ли бе? Yes. За карто си мисля, че мога спечели. Да, винаги е била. What? Карто с тези два тайта мисля, че спечели. Ами да, с Елдър съм виждала лайк 5 игри. Водите ги... Какво виж? 20 кагот. Че този експириенс не е полезен. Кузуми, така ли дигаме дамата другия сезон? Да, ама това е чак след година. Абе, коя минута сте в момента? Свършихме. Двайс как го отгивадахте, скромно такова. Да има. Нищо само. Ето та лаз има 18 000. Това за бит ридикилъс. А Смит ли трябва да игра?
Ако искаш, мога ходиш support. Да, искам да почна да, да уча нови герои. Но... Но ще си харесам нещо. Може си харесам на Синдра. А на Синдра не звучи зле. Синдра ми харесва. Харесваме от Play копчета. Никой не игра в Бранд Мид вече, нали? Не. Не мисля. Хай да искам първо Ренгар с First Striker от там, но... Не си ми харесвам Ренгар. Турбо Оверкил. А това... Шо бамвате героите, това е нормално. Защото има unfun неща. Еми, пускайте да се играе срещу unfun нещата, това е смисъла на норма. А, иначе Емчо, една от игрите те имаха Ренгар и пича беше събрал така 1000 голд в руната. Рекфур 3. И просто изглеждаше много добро. Ама то всичко е банното въртлево, фак. Тръгнах да махам Киана, тръгнах да махам казах до няма и съм такъв фейтват. 1000 фрик, чето дай голд? Ма колко голд? Я да голд му беше дал. Ма, да, ма, на какво? На демидж ти дава голд? На кил ти дава голд? На демидж. Има 3 секунди кулдаун май. А не, има 25 секунди кулдаун. Если ти дава 10% бонус демидж към герои, и то бонус демидж на пари. Ревъркната ли? Не. Ще играеш с не новия, с някои от не новите скинове, защото те май изглеждат по същия начин. И не мисля, че имам скинове в този акаунт. А, ти, а, да. Ноуп. Никола, това не ти е по принцип мейн акаунта? А, левел 30 акаунт. Какво ходил на Синдра, аген? Реално, може First Strike. Може с Аери, може с Комета, може с Електрокил, може с Предатър. О, Предатър. Обаче ако ходиш Предатър, ти трябва Игнишес Хантър. Абе някой може ли да ми обясни какъв е на тази филма с скина? Квест имаш скин. Квестове за скина, за да ги анлокнеш. Дай го разна с Роутмикс. Игнишес? Не, няма хол Предатър. А, някой ще претър. А, от пазъл. Окей. Вече с първа хора почва да играят мидлейнани с претър и буквално просто чуват мид. Пускат претър, отиват бот. Ако ганка стане, взима 2 кила. Ако ганка не стане с претър, се връщат на лейн веднага. И на другия лейн го е битва. Да, ме пикна Фиора, тя ми ще си... Сета. Просто не знам какво да играя срещу Шен и Паник пикват герои, дато само бейска таква. Това с Шен Фиора е забавен мачък, между другото. Ти нямаш, ти няма W. Не, забавното е, че мога да си натисна, мога да си цъкна EQ W при места не тя реално от таунта. Да, ама пак мога да се стъмне. Е, 70 демидж от дълото. Доста трудно може да го стъмне, защото тя трябва да... Да, трябва цели дирекшена, да. Аз не мисля, че този бургер ще успее. But he's master, а? Ти мастер? Кажи ми кажеш, че той и неговите 24 000 точки на Фиора не са достатъчно добри, скале. Абе, искай да ми кажеш. Разбирам. Аз имах един мастер джунглър по-рано и пича тингъл хендли не само ми трол на лейна, но трол на цялата игра. Ние с точко се побъркахме. Та игра пак ли ходи, мамо позиме предмета. Или просто стънваме и го убивам. Нямам идея, actually, ако ти може да го пробваш, ако ти харесва. Ми не ми хеф, в принцип. Поред мен е дано малко демидж това. What's wrong with her hair? Защо е? Това е едно парче. Да, едно парче, литерали.
И нататък е с проволи от тия шлуден, с моше върху. О, шит, верно, Кейтлинката какво е? Why is her hair like this? Е, защото е... Твоето защо е нормална? А, аз не, ли, ти е на нещо ли? Да. Да, това ти е стейджа. Това ми е стейджа. Не, това бих това е Скарнър. Изглежда доста. Постатък, аз струвам. На нея всичките вайтели бяха точно в мене. Точно къде беше тя. Еми, по принцип са в тебе, да. Не, точно пред нея, пред лицето й. Така, удобничко да ги хитна. Нещо. Why am I not surprised? Идвам на типово. Съжалявам за буклука, който оставам след себе си. Аз ли? Не, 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 оставаш, окей сме. Съжалявам, приемам го лично. Гей. Фейк и гей. О, това има на оранж. Я го преби това. Всичко ти има супер на оранж, между другото. Holy shit. Добре, защо Фиро е герой? Просто искам да знам. Добре, добре. Ментал ресет. Нали знаеш, пак 10 минути. Тръст. 10 минути тръст. А тази защо никой не я пиква? Нали? Спукваха се да я пикват on release. Ама аз съм я виждал два пъти в игра и то на линия. Като Enchantra support е супер лейк, защото има огромни кулдауни и е трудно да прави това, което иска да прави. Това е по-добра мидлейн, получава повече ресурси. Ама защо не може да си дара шилния хедшот? Иска да си взема и миньона? Айде вожда, братленце, благодаря за съба, шефе. Ти си нашия вожд. А ние стримваме. Значи добре, че не бях такъв герой бамбан, като... Майк, може да даш? Ая... Нямаше да е красиво. Мишите... Оф. А... Sorry. I'm just noob this game. Никола, обясни ми как ми работи W-то. Ми... У нас три е топ сайт. Като нямаш стакове, просто шилдва и дава movement speed. Ама шилдва мене и таргет до мене или всички до мене? Всички. Всички. What? Това е много utility. Да, и ако имаш стакове, правиш една пентаграма и хилваш с магията на сатаната. Ооо. Може да е. Пробвай шилд и след някакво време... Добре, май не някак ще ми стрява. На къде си? Ама сега да го убивам, принцип. Дали го убиваш? Sure? Ама... Ах, не го убивам, I guess. Но ми чекал, че ще ме убивам. Ти се спря. Аз мога да се таковам. Да ти хилам, ме. Това не е Емчо. Това ще ни скърта, дай мастера. Ах, Емчо беше на... 90 мана. Ти е флаш? Всичко ли ми скелва от ability power? Да? Ти е флаш, че е долу. А, така ще няма да го убия. Най-просто го хилни, ти е спря рекой, извади златната карта. Той е много добър. Акшен, колко рандаунвам. Трябваше да дойде на тихилна. Не ми се флашваше за това. Но може би трябваше, защото... Kinda died anyway. Опа.
Ооо, т.е. аз ако си направя фул комбото, мога да ланшот на някого с този герой без проблем. I get it. Ама е... Не баш. Е, ако примерно някой влезе в капана на Кейтлин, директно го стънвам. След което му набиям двойно кю и него му се бава майката. Yes. My master is topside. Абе, тая игра как е 0-7, бе? Аз съм малко имуна. Мастър дойде, каза ми здрасти и страна. Yeah. Я, моля го такова ме точно. Аз имам много мана. Не искам се бия. Наистина не искам се бия. Но we can probably kill him, обаче... Баси мамата. Можеш фанеш ми с Wave? Ми... Надали го убиваш, ама... Не го убивам. Едно миньонче, едно миньонче са, бе. Садко? Е, най-с шатон. Аз го убивам. А, фак и. Ай, брат ти е реда. О, не. А ти имаше... Идвам майк? Що не утна? Защо не утна в телефонна? Задаваш въпросите, които не трябва да задавам. Защо не се на тапа? Задаваш въпросите, които не трябва да задавам. А, не, не говори. Говори глупости. Не, реално Иван. Вече няма кленс. Ще ми дойде баш като дойдат. Да. Виж, аз го направих тактично, за да мога следващия път, като се избият за тупно. Ага. Я. Окей, и да нямаш телепорт, сега се върнеш на лейн, нали? Е, много ясно. Те са на дрек, нали? Че фиората колко е инсекюрва, човек. Можем да вземем Драко. Те нямат Вижън. Да я правим Драко. Може да се сбием да. С тях. Да. Он няма от Смайт 15. Той просто ми флаш с жълта карта. Разбирам. Ох, найс. Трябва да свикна с факта, че имам Шен. Майкл? Ей, отмаха ма. О, никога не ги изкъртихме тука, бе. Направо мога да се пенсионират. Защо Кейтлин портрет, че той е... ...зумд ин? А, защо ти смея ги... Е, защото така е по-мистериозна. Чакай, имам много сериозен въпрос. Iron Spike Weep-а проква на Fiora-ута? Yes. Yes. Аха. That's why... Рано ти е спавиш. They do. Yeah. Аха. Значи дори да е слабо и да не мога да бейска таква, просто го цъкият както... Аз те утнах. Ти че го от тебе? Нямам ут. Тичам много бързо към тебе, стълбам. Найс. А? Аз ще се настрани, защото... Thank you. Той е флашна, а? Ето тука. Yeah. Лошо. Окей.
Аз мога ли да почна новата на гора, ой? А, не го взех. Това шо не оцеле, бе? Йоро, няма флаш. Очекам го. Първо сник на Дрейк. Идва нами. Тя знае. Това Twitch е много неприятен трайхард. Не мога да е да дадам. Това съм да. О, о! Не върдай. Actually, не върдай. Това ако те беше цъкнал, колко щях да се смея. Тефа е флашлес още 2 минути, еш. Така че просто идваш и той умира. Да, но трябва да съпна. Да. А, внимавай мастери мидлейн, може да търпи. Мастери няма флаш. А, Феорот ще ми вземе кулата. Може би. Оф. А защо съм ретард? Смаа, пак умира. Аз имам към вас. Аз ще взема ланшота. Бонг, бонг. А. Бах ти на лепото, геройче. Значи мога да почнеш, чакай. Yes, yes. Взех ти ги. Нищо, нищо. Добре, научих героя. Правят ли още? Райлай кринч нещата. Не, искаш само демидж. Никол, айде ставам на агресори, научи героя. Аха. Значи, ако първо им набия улта и след това дабъл касна ето върху тях, умират. Ги ставаш. Да. И умират. Значи, това е кил комбото, ясно. Okay, ако още са в чарма. Окей, okay, кил хър. Тя е бургер. О, юдо, бро. Аз се чувам тук. Прати едно, един път е така и си ти. Готова ли си, Нико? То е много наядан беде, бе. Да. То е много един стан. Нямам ут, телепорт нямам. Найс. Не, много яко. Аз гледам идвам за това хера. Ето бе, гледай. Какви лесни килове. Фани те 700 гол. Ем че лоша дойш на съм. Пелото още е мъртва и няма телепорт. Пелото няма телепорт. Actually, it should be fine. Е, какво имаш от космичен? Пелом и цел ти дам плейто. Ешки само вие дали ще го фана, ако такова... Просто го изкрата с тън. А, бит по колата дали да вземем преди да падна плейто? Той не умря! Как не умря? Ааа, имах игнайта, но не цех, че ще умре. Да. Еба. Ааа, бях, защото Twitch е хилч. Мастера. Ммм, той ще няма флаш. Ммм, cannot be slowed. И аз какво да правя? Аз... Wait for my inevitable doom. Аз правя с момента. Абе сега, четох има два нови дракона, така ли? Да. О. Найс. Ааа, може да си пукнеш. Надеюсь, съм мастер и... Аз ще чекам. Маля на таба колко много неща има. Да. Какво показват? Искам ли ме, че... Ако вземем... Стронг съм... Някой тауър. Прахво отлича. Това обжектив баунтите ли са? Да. Да. Ааа, четох за това. Ако се назад в играта, примерно мога... Някак се къмбак да направиш. Да, против сноубаването. Айлата се бил с Дрейк. Да, ама... А чакай, какво е това долу? Има след 10. All light objective bounty и alert ping. А, проли просто виж някъде назад и чакай.
О, нами, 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 ела, ела, ела. What? Ты чё, бьём ли его оно пынул? Серьёзно? Ако не что утно? Айде, напускай! Добре, добре. Напускай. Я елате, елате ни хюна, елате ни хюна. Идвам. Аз май ще трябва да идвам на топа, защото тази ще пушна я. Никой искаш ли си вземаш лайва? Да. Е, аз го починих героя, бе, добре. Доволен съм вече. Знам как си. Може си шъвна ми да и тогава, добре. То не е никой искаш. Ай да искам да го взема и дрека сура с после, защото аз съм малко хилта мастер идва. Фе. Е, оф, не яхе. Оставам два. Да, е това. Той ще му убия. Той заспа малко. Айде, Никол, десно копче, десно... Никол, ага. Десно копче, Никол! I think I'm pressing it, но... Имаш ли Лорд за Дрейко? Йоро, просто седеше ме в кемпше в краста. Защо всички бягаха от... Кайда на ядената Синдра, но окей. Ай, ай, ай. Да, и аз този като нямам нищо. О, та Фьора, та Фьора се не игра. Оста, човек, може ли един път аз нямам късмет? Ела, ела. Ето, повера. Never mind. Те го ставиха трека, добре? Окей. Ах, кринч. Hello, little Nami. Аз суисайдвам ли за това? Тиев още е там. Yeah. Не мисля, че суисайдва за това, Дрейк. В смисъл, втори Дрейк, а не ти пука, брат. Аз само минавам пичага, don't worry. Квич идва, Твич имал, аз мога да стигна, Квич няма емпо, just leave it. Взех крап, не съм безполезен. Окей, okay, Фьора е тук, Никол. Имам мулта, няма мулта, къде да. Купон. Те ще седат ли бот? Няма е. Проба, бля. Мога се, тук съм. Я се байснем. Ара, вау. Лошо. Е, тук съм, елата на тоя храст. Не мисля, че ги убивам от това. Давай, давай. Куча ни е аут. Имам от малот на Куизуми. Та е екзостната фюрата. Помощ? For fucking Риоли, бе, въртле. Окей. Колко е тъпо вършната? Пана ми го хващам. Ахааа. Моля. Има Twist Fate там. Дайте го убием, дайте го изкъртим. О, шит, на мен ми глишна играта, не мога да се пускам магията. А, добре, не, оправи се. Те обаче ще ги спомня. Никога да бакна. Елате? Питвам се. Hello there. Това не е дашва. Още има ли? Или не, няма мога да правим. GeoForce. Ей, дайте да правим барон. Не е дашва, пръстени. А, пръстени, а. Трябва ми 200 голд за рандове. Можем ли да вземем барон? Никол, имаш ли дамеч? Не мисля. Макар че имаме ето... Давайте ехвам... О, се самоубия! То се самоубия! Имам отгоре му. Аз се самоубих, защото Фиора съществува. Едва. Бах, ти траш героя. Фиора тежко сплитва бот. Мисля, че може да вземеш. Без прав с мен. Би трябва да може. Аз съм айтолач. На теб ли говоря, Никола? Нямам смайт. Кой може да я спре? Ми, майк мога да отиде.
Ако ви трябва да се върне солото. Да, трябва да се върне. Мисля, не ви трябва, но... Няма ли шанс за Уорд тук? Не, нямам пинква. Дай някой да не тегли някакво порно у нас, бе, човек. Брано, тук що ми се извиква, окей. Обеква му ти. Ти знаеш. А, и вече няма баунти, защото не сме толкова назад, така ли? Вече сме even. То каква е... Колко голд разлика? Няма представа. Мисля, че е голд обжектив, нещо така. Мисля, че е голд разлика, но не знам колко е. Я... Тук некои ще дойде ли при мене? Да не ме изкричи. Ме изкричи там. Давай. Не искам си бием много пари. Е, шо? Не бакна ли сте, Даран? О, не. Ага. Имах кампове. А, темът виждат по това красно. Ама как Грин иска голд за Меджай, ама не имах достатъчно. Аз идвам по Лукин Файският. О, Ахил Джо? Матери няма... Нямам талант. Имам Шореля. Я, окей. Но, мисля, че просто... Фьорд ще дойде, Фьорд. Чакаме да изтече. Никол ще дойде ли? Тук имам още един лорд. Тебе? Да, дойде пак да ме избия, защото съм сама. Супер, нямам търпение. А, това Фьорн? Не? Не е мой проблем, тази Фьора, наистина. Вече просто. Ехе, значи е мой проблем, така ли? Не. А, Майкл, ще по Фьора? Никой не умря, нали? Не. Еми, Кула... и ако ни кантесна, директно отиваме дракон. Не те чух. А, просто лакам нас. Това е толкова бързо да... Може би те бейтнах. Фьорд фон. Не, взимаме кулата, взимаме. Битва се. Да, взимам кулата. О, Пепе Хенц. Да, бягам. Аз го екзоснах. Моля ли го? Остан ли съм. Дайте дракон. Оу май фъкинг год, колко никакъв каунт на пленя срещу това игра. Това ми е набил 600 true damage. Ама разбира се, че има и туч тук! Аааа, защо? Защо? Нищо, сега ще вземем 4 инферно, няма страшно. 4 инферно е лесна игра. Не, я да свисайдвам. Имам 10 стака. Ай. Чао. Фьората няма Magic Resist. Дай да я спукаме. Аз съм тук. What? Много съм слаб. Чакър, то... Вията с Ленса и не иска да идва по тебе въпрос. О, шит. Мисля, че ще скочи пред това. Елата да хилна, елата да хилна. Да, и аз за това чакам. Бро. Навика, я сме изчути, бе. Бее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 ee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 e
Мисли си. Окей, едва ма. Ха, Twitch как е да имаш? Окей, просто не. Не знам, увият пръстъв герой. Майм.
Моно, това ме джукна. Е, аз останах. Не знам. Да взема тара, че за донтек демидж, апарентли. Май няма можна. Да, няма можна. Е, това е файн. Моли, някой е по-страшен да седи отзад. Бъката, бъката. Явате тук, явате тук. Само направим барона си слава, окей? Аз се сетвам. Ама това има Ignite, но... Ами малко тронахме. Е, и малко да, малко... Не се получиха хората. Бука ли ми дали имам Magic Resist? Това е проблем ли ми е? Блъска, блъска, мене ме плесна доста. Ми... Не мисля, че те ще искам да рън даунват ми, да не. Но ми е проблем, че ме стълва. Демидо, не е по-курсо. Но пак мога да имам форси пейджа. Айм подарихме един барон тук, защото обаче нищо. Да. Нищо, ще си вземем четирите дракона са. А, ние мога да го контестнем то? А, не, то мастера много бързо. Мисля, че мога да го контестнем. Мастера е далеч, ама това ще би е много демидж. Това ще би е супер много демидж, да. Той с кракен ли е? Да. Взема от рибата по мен. Копале, тоя мастер, колко ридикъл с героя е. Там ги изиграх много, повече не мога направи. Не ти гре пьор да те хвана. Сега пак ли? Аз мисля да дадам при теб, направо да ще бъдат кама. А сега защо имаме баунти? Защото някакси сме назад. Аз не смятам, че сме назад. Как? Ювент, но? Том играта го е казала. Не, не може да не. Аз тук е пърхна уейбъл. Аз тя Фьора... Фьора, да, да. Аз затова, затова такова, защото мисля, че ще го уендваме. Спасението и свет не го маншотваме. Не, нямаме демидж за кулита. Фер, фер. Ама те го взеха барона? Да. Трябва да вземем Дрейка. Още ти като дойде. Да. Тоест, W-то на тая Шурелия и Redemption в едно. Това е бах силното ability. Това е много силно ability. Няма от за 40 секунди. Това е на 25 секунди, какво дам? Аз имам 68, такой е на 12 секунди. Which? Да. Там съм. Ти не го ли фалуваш това нещастник между другото? Да, ама ако мога да загубя по-моя. Аз ще искам да завърта отзад. А, бахнем спорта. Може би има някой. Вземе просто Дрейка и след това се бием. Това не е по-лата. Yes, yes. Аз просто ще седя тук като някакъв молник. Окей, една минута. Айде. Мастери? Аз се хванах тук едно мами. Нямам там за 4 секунди, Кера. Изкрати го. Готин герой. Много готин герой. Толкова си свет, какво е там? Ще трябва да го... А, пичага. Много съм сотната игра. Да. О, не. О, не, аз ми скликнах. Спасете ме. Бъдем Игнайтна! Смисъл. Не си губим базата. Е, мъж ли не? Кулите са мъжки, ще се справят. Една кула не си една мъжка. О, не, тя как ще ли ме убива? Предобри. Нормально. Внимайте, Twitch, за да ви изчисти. Няма зони. След минута. Просто ще отцъкна две копчета зони и ще умра. Аз съм пубил, аз
получи това. Стина няма. Та, давай, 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 давай. Може ли да го... Actually... Някак да. Беше почнал с солта, да, ама... Е, ти докато си в зоня, работи ли това? Мммм... Защото... Ма, те бяха френч, така ли? Не! Стига... Значи, ти като беше в зоня, тук аз бях тука на инхип. То няма много рейнджа. Рейнджа на ултите си инкрисва с... даде, нали? Точно това попитах. Докато той е в зоня, ще се инкрисне ли? Мисля, че да. Защото той е на таргета, бе. Аз мога да ти помогна. Сета! Това е глупо. То, аз защо бил на мармур, като той просто ме бие 1700 трудамич. Той само трудамич. Антихил ни трябва. Аз по принцип имам, обаче. И аз имам, ама. Очевидно не е достатъчно. Забрах си едно фише. Той ми ще ги вяз лун, за да не се стаква, или? А фьора може да хвана. Една минута, баран. Брато, аз тази фьора не искам да се доближавам до нея. Този герой просто се подиграва с мен. Ама гледай, играта как преди нас знаеше, че са хед да еба. Аз го бейтвам мастера. Не си трябва него да убивам. Не го убивате, райт? Да, да, да. Салто атака, да. Ела, това е права фил. Това лейв. Базата на Нико. Чукът. А. Мен стана, мен убил. Аз стивам за твич. Време на тим за твич. А, ние сме дед. Яко. Много як сигара. А то фърла карти за по 1200 демидж тефа. Да, ама фьора като ми набие 500 труда ми си на инвайтал. Unlucky. Човек, тия защо биемват в нормална игра, what the fuck? Добър въпрос. Какво им става на тия хора? В смисъл някаква такова off-season, е. Хората, аз се чета абилитито на героя, те биемват. Бах ти, бакуци! Махленец, аз за пръв път играх героя. Четях магийките на героя. Така че ако искаш, батко, мога да заповядаш тук, ти си 95-ти набор, големо момче, да ми събуеш ципа бата и да ми го олигаеш хубаво хуя. Искаш ли, махленец? Мисля, че ще ти хареса, батко, така като те гледам, кои педераски работи пишеш в чата. Айде, добре, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. Мачкай тая питка, шефе, дай, не дай да го жалиш. Карлица джунгъл. Или още искаш мит? Ами по принцип не съм искал мит, просто играх в Оцелофан. Да, искаш джунгъл. Да. Видиш мога ли щоп? Тази игра е плейбъл, нали? Я хекарима. О, човек хекарим Юми, колко е щупено. Това ми е любимото нещо за игра. Не бамвайте Юми. Дай да се подиграем с тях. Мале това колко е силно. Хекарим Юми, колко е силно.
Суейн е много силен. Саппорт ли? Суейн саппорт играе ли се? Мисля, че е единствената роля, на която Суейн акшели става. Имаше ли някакви пичове, които бяха дигнали мастерс? 80% ми рейси цъках Трандъл Суейн ботлайн. Трандъл Суейн? Да, просто Трандъл просто слага пилъра и я плайва пасива на Суейн и той ги дърпа. Той ги дърпа, да, веднага. Има дъбъл сеси. А то това на Суейн ръката има мега много рейндж. Абе, те всички герои са баннати тази игра. Мене наистина не ми се ходи прази Трандъл. Не мисля, че ходиш прави. Ей, аз съм с зелена фанелка. Сори. Що си толкова гледица твоята пресли? На фанелката ли? Не, на камерата ти. Не са бледи. Изглежда така, защото фанелката е зелена и то маха... Не. И вчера ти бях пуснал стрима и пак човек, изглежда камерата, супер блед. Камерата си сменя постоянно това и не знам какво прави, честно ти казвам. Наистина не знам какво прави. Зая ръкан. Чай ще игра соната игра. Да ви покажа билда. Да ви покажа билда. Пасива на Сона, дето ти дава мега много CDR, е много щупен. Она е ли кайнда същото, просто го стигаш по-рано, много по-рано. Ма не бе, то няма кап. Няма ли кап? Смисъл... Има кап, стига до 120. И след това получаваш вече... Не! Не, имам предвид, че... Значи този билд на Сона си го тиори крафтих сам. Идеята е следната. Единственото нещо, което не взимаме Cosmic Insight. Взимам абсолютно целия CDR, който може да се вземе и правя шореля. И освен шорелята правя камбанка и Redemption. Имам супер много Healing and Shielding Power, плюс зверски много CDR. И хила ми е на 2 секунди и половина. Хилваш нон-стоп. Това не звучи зле. Зверски много CDR. Да, в смисъл... Нещо порядъка на 170 или? Там някъде стига, да. В смисъл, на фул билд, като стакнеш от чорелията CDR, стига някъде 170. В смисъл, и през цялото време, ако държиш пасива на W с аутоатака, все едно таргета е екзостнат през цялото време, не бие демидж. Или го словаш през цялото. Да, или го словаш, в смисъл, като Сона на Урфа. Нали, трябва ти 47 минути да нижда в този момент, ама. Към 30, защото те са много ефтини предмети. Да, ама колко голтинка има един спорт плеер, не ли? Ама защо поиграва, че това е 200 LP за и 400 LP йон. Ей, ще направя една пръсна сделка, ако Ryzen на топа да се свишна, а? Какво? Ако Ryzen на топ, да. Добре. 1200 LP, какво означава? Не е ли време да почнем... Ранч? Чалендър на 1200 LP. Мой да съм надъхан да направя една-две рамки и стига толкова лиги за днес. Аз добре, че си смених акаунта между другото. Да. It's totally mattered. Абе, винаги съм се чудил, ако умреш на левел 1, за да си вземеш... А, то не ти да стаковете! Те са го измислили! Те са го измислили, ще им ева мамата! Таман, реших, че съм щупил! Тука съпортинг към стратегията. Няма го вече готиното, да. Защо не каза, лайк, 5 секунди преди да отидеш да умреш? Ама чакай, ако ти си до мен работи, така ли? Френдли герой, не енеми герой, разбрах. Да, за да не го правиш на соло лейн това. Да. А, т.е. не се дизейбълва вече от ласхита на миниените, така ли?
Защото аз виждах, че е дизейбълнато понякога, но мислех, че защото съм сам на линия и фарма го дизейбълва. Той заедно е чаленджер в Иста, така ли? Е, това е като Силвър в Уеста. Я пусни едно тринкетче тука, Нико. Продължаваме сагата от миналата игра, разбирам. Дай левел 2, дай левел 2 при тях. Малко ревълдвам. Ревълдването е overrated. Аз взех Movement Speed Level 2, да знаеш. Дай да го убиеме това. Не мисля, че сме способни на такова нещо. Да ги убиваме? Да. Ти знаеш ли кой е баща ми? Не. И аз не знам. Не е смешно. Някой тук изобщо знае ли? Кой е баща му? Дълбоко се съмнявам. Е, се стоп. Не съм го убил, ме. Али той стръгва? Това е към много шана работа. Да, вземи един миниан да дигнем лево. Извай. Ще болям тук, просто е тук. Обнимай търсите на телепорт. Аз съм соп. Ама миниан блок! Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Сега ще тръгнем, нали? Брато! Играта наистина ме ненавижда. Имаше стена от миньони, от ето тук, до ето тук. Аз не можех да мина. You shall not pass. Те буквално просто ме погледнаха и ми казаха you shall not pass. What? Да, you shall not pass, what? Да. Holy shit, брата. Jesus. Маляка беше изключително дет. Маляка беше по-чуд дет и после кой се появи волит. Да. Тоа шо има толкова много рейндж на скока, бе? Защо скатол е на 700 HP? Аз ще първя скатол. По-малко HP, по-малко XP. What? По-малък сайз, защото е малък. Бебе! Бебе скатол! Литерали. Страхотно! Страхотно! А, не, но аз защо съм соп? Тилтнат съм още в миналата игра и просто прави глупости. Ама защо сте тилтнати от нормал? Защо сте толкова професионално изкривени? А, аз нямам такива проблеми. Боли бъде под сайт. Бота мисва. Добре, печагай. Бота мисва, сигурно събак. Не го направиш това. Райс няма телепорт, Боливер няма приятел. Искате ли спойлери от Аркейн? Не. Не сме го гледали. Ема от това, което ще излезе следващите епизоди. Аз видях пролин хората. Казах лад. Пълен.
И той явно просто ми кенсълва. Ако беше дошло. Не, той печава това, ще ли просто ми кенсълва такавата. Добре, добре. Мисля да се пенсионирам. Да, тия фри, знаха ли бе, деба тяхната мамичка, деба. Та гига, гига спойлера от Аркейне, че е тоя лошия силко всъщност е Ургот. Как? Какво? Как? Е, като се напука на амфет и става Ургот, смисъл, как така, как? Ургот... Иски са просто бия лайф. Ургот в момента, а не е там принципно. Лор-вайз. Не е ли, Нокс? Е, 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 е! Убивай на земя. То откъде дойде, бе? Чакай, то дойде от тука до мене, докато аз направих две крачки, what the fuck? Kill Rice? О, Никол! Yeah, we can kill Rice. До тук. О, идвам добре. Дай шанс на децата, Никол. Върна на обра... А, не. Е, фаш, окей. А, това е гот. Слабо да ургот. Аре, бе, чат, лъжа ви, бе, не се връзвайте. Та е на едно. Do I get there? I guess убиваме Райс. Има ли от? Не. Аз им изкликнах, докато се бихме едната точка, имам две точки в Q и сами е тъпо. Абе, Ракан, още е пето ниво. Моля ли го ваншот нам? Не. Как така не? Имаш 150, да. Е, са, кой не вихър ще дойде и ще ги убием. Вихъра! Излез! Оф, мене ми заби дискорда. Кой не вихър ще дойде ли? Имам след 6. Айде, идвай, идвай да ги къртнем. Имам тръгва също към вас, оф шит. Just in case, не исках да умра. Боди, аз си вземаш някакъв камп по джунглата му. Нека ти спълна пресли, никой няма да дойде. Да, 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 видяха, ма изоставаме по фарм. Има ли камп? Смай трябваше да почнем обратно. Има на бот лейн две птици. Две рапторчета за фармене. Няма да оти. That's fine. You have fun playing without me. Пингни ги, пингни ги, пингни ги. Защото аз наистина не мисля, че съм в тази игра. Няма ли го казваш? Майк, мога ще дошна сам. На Камидана? Да. Само си взема мнямче. На по едно са и двамата ще има във мама. Да, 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 аз съм тръгнал, аз съм тръгнал. Телепорт поне от шена. Все това тече там много, просто тече, ако можеш. Да, да, те не ме хваш. Добре, има кула. Ха, още. Колко се няма да има вече? Аз се спълна. Жалостта.
Те искат да пушат мид. Прави нещо там, ако отида. На бот ли? Лут имаш ли? Не. Ми те... Бат пини сме го пришесвам, ако Херо да не хитна. Аз имам 70 секунди. Акшели Херо да не хитна. Oh shit. Аз мога ги убия. Давай. Give me a second. Джангура има бот лейн или е на мид? На мид? На мид мисля. Това е много оптимистик, обаче. Не бързо. Не само, че оптимистик, то ще се и получи! Че не се получи, не знам как, но I take it. В смисъл, губи още една куба, Барварева. А не, не губи куба. Колко ми е лесно, дори не загуби куба. А мисля, че той ти идва от топа, мисля, че той ти идва от топа. Кер. А не, не искам той, но още. Я, ето. Заята има ли от? Има, да. Само ракана отползваха. Почнах се да се изгиднеш бот таура, леле. Имам ult, екзост, ей, там обаче няма да помага. А той се флачна. Идва бот! Нямах, я бягам. Искам да го бие да си ходя. Не, не искам да живееш. Да, те си има. Човека. Дали си ти по-тона, ти взех цялата долна джунгла. Дали. Ми аз ако бях Воли Бер. Еми, големе, ти ги няма. Бота ме мисля, бота ме мисля. Да, има ли от? Мисля, че не. Никога ще не убият. А не, майма, майма. Има ли? Май има, да. Добре, аз ще се пьем. Добре, се отнем идвам. Да, зачене. Само бото съм изяли. Никол, ти ти отнали се? Не, още има откали. Гайс, Никол се тилтна. Добре, се там. Айде да я разбирам, не е много фан да играеш, ще и да кериш. А, той е на малко... обаче за уреда. Ама, мен ми беше файн, просто... Вольбър дойде, взех 2 кила. И... Никой не дойде след това. Заято просто ме дай в нас, какво да направя? Няма ордове в кръстата. Как да дойда? Моля те, обясни ми как да дойда, като те имат Vision Control. Ама вие отивахте на Райс! И дори не убихте Райс! Майк, не мисля, че... Да. Убиваме ги, убиваме ги със сигурността. Само не поемайте демидж от заята. Ама. Аз хилвам много, аз хилвам много, не се... Бой, бой, бой. Прав си. Аз хилвам яко човек. Моли да блъскаме тауър. Можем даже да го вземем. То няма кой да го кантесне. Типа, но да, да. Да си го вземем. Вземете тауър за год. Сега е момента, Никола, да кажеш, видя ли какво става като идваш? Я го респектирам. Ма не, сигурно са имали ларт. Нормално да не дойде. Да, не, не, абсолютно всичко тази игра, мой проблем, да. Ма, дайват ме! Трима човека! Вие гоните Райс! Какво значи гоним Райс? Аз, литерали, убил... Не, даже няма да се опитам. Нищо не направихте, между другото, с Райза. Just saying. Пичага, осъзнаеш колко време ми отне това? Бях на вълци, отидох до тук, можеше да тръгна на ботлейн. Видях Райс ето тук, той флашна, това беше, приключи! Точка! Ага, ага. Бойство е нормална игра.
Рандалва. Сио! Смисъл? Смисъл, какво говориш? Просто. Литера ли беше 2 секунди? Просто топ дифренс. Знаеш колко време седяха на ботлейн? А, искам да кажа, че през цялото време беше фризнала играта, докато бяхме това. Не знам даже какво станало. Обаче, който ми е жив. Така че... Просто топ диф. А, Райс. А, какъв е този дракон? То не иска, аз просто ще си тръгна. Да, да, да. Окей. Ръка на отнята. Добре, това е хубаво. Дай да изчистим това. Еее, вземи, виждам скоро. Сега този дракон какво прави? Не знам, а не мисля, че се бием за него. Можем бъде? А, не, ние нямаме хекот. Аз нямам хекот. Га, нямам опус. О, шит. Имам айтъм. Давай, Никол, тук съм. Много готино. Бием се с лошите. Шегувах се! Не, заби ми пак, пак, заби ми играта. А от какво забива? Това йонето го оставаме и си вземем и такова, така ли? Ако ще го убихме, Вилан, ти да видиш. Давай към мене! Защо момчето е 9-1? Е, защото имаме 1-8 шен. Аз ви казах топ диференс, вие не слушате. Топ гап. Айде, арам ти да играем. Welcome back, Mike. Не знам какво се случва и не ми харесва. Я ми пиши какво се случва. Интернетът ми си прави масивни топки с мена. Интернетът ти? Ресни рутера? Аз влизам в другия акаунт. Екрана ми почна да прави дискотека. А, отмяна на покупка. Благодаря, Ютуб. Отнем само 2 часа. Ама би completely honest. Нямах бегло. Какво си отменила? Връщат. Че ти връщат пари, като те... Връщат? В смисъл, не мислех, че някой го прави изобщо. Би било доста тъпо да не ти го връщи, просто събират по едно по едно и това е... като ми е през няколко милиона. някакъв YouTube премиум код активирах и трябваше да си въведа... Чакай, активирала си код и след това си го рефъндала. Ще ми позволите ли? Време е нужно да си направя един чай. За теб винаги. Дайте един инвайт, actually. Може да си правиш чай и отивам да изпуша на цигара сега. Ох, тия ли цигарките на майка? Може да си изпиеш чай, че това е. Може да направо си направиш и второ и да го изпиеш и него. Първа. Днеска стават 20 и... Май е време за Бейлис, щом ще играем рамки. Нека Summoner срещи с много ме спира. Никол, взех си колата от сервиза. О, не, ме пак не ми работи дискорда. Никол, взех си... I'm just that nice. Просто си признай, че го желаеш вътрешно. Желая го вътрешно. Какво бе пресли? Взех си БМВ-то от сервиза и бях забравил перуката в него, така че ако си искаш мога да мина да ти оставя. Не. Да. Добре, благодаря за подаръка, нямаше нужда да си добре. Не. Днеска става 26 дни, не съм пушил цигара, дик. Никол. Това е... И блъткаш вейпова, не? Изключително много. Да, да, пукам вейпова, факта. Ако пукаш вейпова, не се върни нещо. Какво викаш?
Ако пукаш вейпове, нищо не се върни. Не, абсолютно не съм съгласен. Значи, навика е много трудното нещо. Не... Физическия навик ли? Да, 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 да. Значи, човек, hand-to-mouth му, човек, това да, наистина е най-трудното нещо. Това да си сляза вечер от колата и да не си запаля цигара, докато си вляза в хода, или след всяка лига цигара, или с кафето сутрин. Затова не искам да играя лига, защото... Наистина, това след всяка лига цигара е много, много грозно. Те тия вейпове са по-зле за здравето ти. Това абсолютно не е вярно. Абсолютно не е вярно. Арем, че ще ти взема един вейп. Аз си взема от уния на дъвките цигарки. Просто Lucky да се залъгвам някакво време. Lucky Strike с боровинка, Амчо. Не, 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 не. Баш дъвки. А баш дъвки? Баш дъвки. На здраве. На здраве. Сипа ли си Бейлис, Никол? Сипах си. Това е битов алкохолизъм, нали наш? води по лош път. Да. Да. Да си лейс на малко... Да. Малко джин в чайчето или как? О, да. Ром нямаш ли? Е, Ром нямам, не. Аз държа един капитан Морган в къщи само за това. Ама между другото, да, това звучи много добре. Ама не бе, то червен ром с черен чай. Това е най-великото нещо. Зелен или черен? Черен чай с червен ром. Черен, в принцип. Ага. Копале, това колко е благо. Всякакъв чай става, според мен. И билков чай. И мляко. Ром с чай и мляко е много, много дъшит. Много е хубаво. Е, да, те. Да. Се допълват. И става почти като Бейлис, Никол, между другото. Между другото, да. Много е близо. Зависи колко сладко си го направиш, ама да. Рейзен е близо. Звучи вайб. О, излезе ми Зая от капсулата. Това са 2400 есенс. Тук имаме още 1260 есенс. Айде, почти събрахме за героичи пак. И тоя вайскин даже ще си го Unlock the skin permanent. Ще го активирам. Никол, били е бала вай? Няма друг валиден отговор от много да. няма друг валиден наистина, отговор не. От много да. Но я ли гледаш как ги маризи? Мамо. Та, такова. Взимаш си я вкъщи и ти прави Кристиан Танев копеля. Това е. Бихоп е лейт чемпион. Няма аргумент. Съжалявам. Просто няма аргумент. Бърх. 10-10 топалка. Буквално. Буквално? Буквално. I mean, she's cool and all. But... Добре, кажи ми, лейт чемпион, който да е по-хот. А, Камил? На секундата. Мисля, че за мен е твърде стара, съжалявам. Е, брат, ти си... Виж, уй подбирач не е бач, това трябва да го знае всеки човек. Давай, ма, нека си като сцета, че тя е на три пъти моите години. Айде, нали, удри, ватко, 9 месеца. Благодаря ти за събо изключително много. Скролвайки по алфабетик ордер, Леблан е много ход. На. Смисъл, Леблан е ход от гледна точка на това, че всеки път, като е беше Леблан е тройка. Е тройка. Това би било готино. Да бе, верно. Никога не сме правили смашор пас на Лига Герои. Нико е the hottest league champion. Защото може да е всички. Защото може да е тройка с Вай. Чай сега, къде бяха чемпионите? Я сега да видим. Значи смаш, пас, смаш, да, Аурелиан Сол е смаш. Смаш, много смаш. Смаш. О, Грегас, смаш. Пас. Пас, смаш,
смаш няколко пъти смаш. Зая е спрети кюта, ма че е лайк таргет вай. Имат някаква еднаква коса, имат пирсинг на носа. Пас, смаш, смаш. Да. Смаш, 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 смаш няколко пъти смаш Кейн. Смаш, смаш. Не, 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 Леона е пас. Смаш, пас. Абе, Леона пас. Под табро, не знаеш какво крие. Абе, не рискувам, брат. Ще вземе да се окаже с някакво тайландско потекло и че изкара звера. Аааа. Смисъл, ще полохне някакъв Били Айлиш, нали се сещаш? Да, да, да. Смаш. Смаш. Е, има пул парти Леона. Пас. Ти знаеш какво има под бронята? Оф, са Нами смаш или паса? Не, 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 Нами не е легална. Okay? Ше. Как така не е легална? Ше. Нами е на like 13. What? Смаш. Смаш, смаш. Ориана. Пас. Пас. Смаш. Ривен смаш. Резко ривен смаш. Самира. Пас, пас, пас. Смаш. Смаш. Пас. Смаш. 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 Смаш и още как. Три стана задължително смаш. Никой няма ми повярва след това. Смаш. Много смаш. Окей, Олд Тръндъл. Олд Тръндъл беше жена. Не. Какво? Да. Абе ли? Мисля. Това не звучеше като жена. Не, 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 не. Не е жена. Чакай, Зои, на колко години? На хиляди. Смаш. Как беше на Троукинг. А, и Зайра. Зайра смаш. Нами е на 18. О, смаш! Аз и на 13 казах смаш. Нами е на 18. Е, защото е релисната преди 5 години. Не знам какъв е сорсът. Защото релисната е преди 5 години и тогава е била на 13. Възможно е. Ей, това означава, че Катерина трябва да е 30+. Ай, ай, ай. Какво, какво? В смисъл, Катерина на колко години е? На 27, приблизително. На 2, значи това трябва да е на 38. Топ милфара! Тенейдж, брат! Тенейдж, топ милфара категория! Топ милфара категория! А Кейтлин? Кейтлин? Тя на толкова... 28. Ама чакай, значи, чакай сега, значи, Джейс... То, някой от вас знае ли със сигурност колко години са минали между третия и четвъртия епизод на Аркейн? Десетина години са, нали? Мисля, казаха 10. Грубо, май, да. Изглежда като десетина години, иначе Джейс е някъде на 35 тогава. И още не са станали Rune Wars. Значи те сега ще направят Hextech, заради Hextech ще станат Rune Wars и заради това ще направят Лигата на легендите, нали така? Това е лора. Rune Wars са преди това. Rune Wars са преди това, защото вече няма, вече няма Summoner-и. А добре, а тогава... В смисъл, obviously Джейс в играта изглежда на около 40. И в там 4, 5, 6 епизод е на 34, защото знам, че е на 24 в първите 3 епизода. Дади, какво? Така, тук съм. Добре, пускам. Пускай. Пускай, че почнахме да говорим за... Да, направихме смаш в пас на всички женски герои в Лига плюс Кейн плюс... Окей, окей, ей, слушам. На Тринда също съм казал смаш, да знаете. Да, давай. Как да се оплача? Аз бих се калари, наречил. А, или правим атак спид наутилс нещата. Никол, има джинкс? Има джинкс, Никол? Джинкс ли? Едно литъл темпо ще направиш ли? Систар. Систар фистар, е? Синистър скин. Вземете ясо, вземете ясо с наутилса, камон. Не, май ще играе Вейн. Не, отказвам да бъда роб на Вейна. Добре, някой ще вероятно ще вземе ли ясно? В смисъл имаме Вайн Аутилус, не че нещо. Майка, ако не имаме Вайн Аутилус, да. Николче, я направи Николче едно яско как си трябва. Я покажи на тия лора. Бих цъкнал Ари, ама...
Добре, дай бързо. Наистина не искам. Я ви много трудно, как ще е на този герой? О, бате, направихме харема. Айде, ще ми викате дади, батко. Всичките се побираме на тази котва, да. Ще ви... ще яздите котвата, виждам вас. Най-вече Джинксо сенпай. Раур. Раур. Сега гледай камерата, докато го казваш. Това е бюджет IM. M. Иван от AliExpress. Fucking wild rift eSports, не искам. Leave me alone. Е, как така не искаш? Wild Rift Gamer. Мисля, че Wild Rift е... Wild Rift е най-нормалното нещо, което ми рекомендва. Ма някакви путки. Давайте за First Blood-а! Давайте за First Blood-а! Ако ми рекомендваше путки, аз би бил много щастлив, не знам. Брата, на то чех писание, арне. Готови ли сте? Любимата ми путка. Готови ли сте за First Blood-а? Аз съм баклайн, ма да. Okay, искам ти го! Бонг. Да, аз бих лев много, ако бях на тоя печага на място. Ние не мога пак. What's little tempo? Little tempo? Did they change something? Да, просто вече не се стаква и ти дава рейндж. Толкова си дебел, че ме боди блокна обратно в кюто на Кейтлин. Е, вие сериозни ли сте? Не, аз реших, че... А, се тая. Не го ли... лайк видяхте? Не видя, не го ли... Мога флаш хукнеш някой, той реално ще умре веднага. Няма нужда от флаша, Еми, май имаше, не знам. Сигурни ли сте, че ще умре веднага? Обещавате ли? Абсолютно. Заклявам се в Исус. О, я го убийте то! Така, че те искат ме да му убият. Така не ми харесва. А, goodbye. Добре. Cruel world. Чао. Къде ме беска такме? Абе, кога ще се появят те след? Оп, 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 оп. Яш ми кура, Георги! Ама аз не се казвам, Георги! Казваш се както аз ти кажа, че се казваш. Трябва ще вземе гниша с Хънтър обаче. Кое? Не се ли казва Ingenious? Ingenious, Ingenious, Ignitious, не знам. Ignitious, да. Не си, не си да ползвам този рома. Пали! Аз паля! Готови ли сте? Готови ли сте? Не да, но... Куката не беше. Натива се не лезе. Куката загрева, загрева. 5, 4, 3, 2, 1... А тя е Ignitious, на нея трябва малко Ignition, да. Хитва. Where team? Плюс 5 гол. Знава да ще съм взел 50 гол в турната. Това е много стонкс. Ами с форчен е AP. Лошо за тех. Ауч. Идвам да ги убием. Ей, трябва да игра на Предатор! Трябва ли наистина готови да ли сте? На готови ли сте? Не знам дали съм готов, но сега съм много готов. Окей, найс. Добре. Давайте, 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 давайте. Имам 6. Оцелих миниона. Маймуната, маймуната! Искаш ли?
този Not Your Soul беше actually insane. Беше actually insane. Аз мислех, че ще убие и нея, минавайки през нея. Защото тя си утваше момичето. Нямаше да избяга. Execute timer още ли е 10 секунди? Няма значение. Няма да разберем, май. Те не знаят, че аз играя с една ръка, нали така? За сега. Идвам да ги убием. Той ли сте? А. Може ли да ми обясниш как точно това се случи? Е, много се готвени. Няма кива. НООООО! Никол, лив! Лив, Никол! Хапан. Ще сте гуд. Май се дъщаме ти. Оф, писаме това не е добре. Много, много съм тъжен. Изключително съм тъжен. Но в ръке не страши ли вие, чу как е ти необратното? Ама аз не съм Аркейн, вай. Айде! А, ти си офицер. Да. Аз съм оф. Лоис. Аз идвам много да се бия. Аха. И не взеха си за това и не можах да бягам бързо. То също му бяха, нали? Казах, че дойдох много да се бих. Много се бих. Ей, ти ми денай на един асист ли, бе? МФ ли? Да. Може. О, благодаря. Ти ще дойдеш ли да си го знаеш? Не дойде. Нищо, че е фул хилт. Имаме наше задно. Елата на наше задно. Идвам. Та май не искат аз да идвам. О. Елата за такова. Да го ресетнем. Защото мен ми трябва мана. Да не ми луден съм тук, защото ти прокна импира след това. Да. И е мут. Къде не е петия човек? База. Пак идва много да се бие. Добре. 160 damage. Make it rain. Ай, BMF. Айде. Е. Не знам как се чувствам за тоя файт. Много добре. Абе, не е много добре. Аха, окей. Аз съм про. Аха. О! Не знаех, че е взел разсвето нас ли? Чао. Аз просто ви влязоха трите фронтлайнера или какво? Така да е, пайк. Пайк и момчетата. Бах, колко много демидж сложих.
но да си стар. Успя да се дъш на моля. Мама му е мъж. Предавам да им направим един храст, никой няма да се сетят. Давайте, давайте. Е, влизайте, ама без очите. Вътре всички! Не, не бе, сега ще ми покажа плея, бе. Интерпт на ХМФ. Бия се стрима, бия се стрима, вие сте. А, аз нямам флаш. Аз се пазих Никол и някакви хора. Аз пресетнах. Ти пазиш Никол, но Никол пази ли теб? Ми... Малко ама от сърце. Нали така. Аха. Аха. Това какво си помисли? Това нещо много се повярвам. Това аз сега не можах да го обиколя обаче. Кофата е твърде дебело. Ви сме злонамерени към храста, обаче еби му майката. Елате в храста, бе, елате в храста, бе. Елате всички в храста. Ми да път не ми хареса в храста. Ама защото имаше човек там, който не дойде. Влезте всички в храста, ще видите. Ще ги надигра. Мога аз да съм човека, който да не е в храста. Ето го плея. Влизам им. Ей, така, как ще го изтърва, бе? Давай, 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 давай! Бия се с лошите, пайка ме стъмва. Аз ще го да фействам Кейтлин. Ууу, завиждам, завиждам! Аз съм Фаркейн. И аз искам. We must fist the Кейтлин. Дай, топай го, Кейтлин. Е. Не, добре. Ето пипка го. Пипка на ги... Аз... Вие дискъстинг ли много демидж между другото, what? Напрей хвор yeah. Мога, може да се предават. Смисъл, аз наистина вие дискъстинг ли много демидж? Един девс данс или как? Дам... Пук някакво по целата. А, той ме... Найс. А, но той е педал. Е, трябваше ли да го вземеш ти? Трябваше ли да го вземеш ти? Аз нямаше да умра, ако бях взял. Добре, майка, ще го запомня. Кое? Хилчето? А, ако трябва да съм честно, дори не видях, че за хилче, просто ходих по мопа. Аз съм малко кофта пилота. Маймуна, маймуна! Виждам пайка, тичам към хилчето, чувам пайка, майк взима хилчето. Върнете се, върнете се към това, върнете се Ерагена от Ормага. И да вземем, имаме две точки. Защото няма мана, си спикам, си вържа обувките. Много е тъжно, че няма гардиан на тоя мод. Дайте в храста, в храста. Почвам ги да знаете. Въобще няма да ги бъда. Пантеон отзад. Да, ние с Вай сме на беклайна. Оставима. Оф. Найс. Окей. Но толкова не искам да го... What? Ти можете ли?
Ела тук жена. А. Окей. Okay. Аз отивам да стана на фулхил. Много добре. Да, да, ти си тръгваш. Не свършва ли играта, примерно? Реално да. Надявам се. Май не. Убийте го това. Ами аз блъсках това, бе. Ей, Уормок е много силен предмет, дева. Много силен, дева. Добре. Аз мисля да и направя на Кейтлин. Критвам 44 момента. Ехе! Ехе! Бад байко 700 true damage, моля! Може да ти е малко трудно, защото ти има лад приспара. Не, не, аз имах. Аз имах War Domain. Infinity има крит на 44. Абе, как се казваше онова, дето даваше много кръв, бе? То... Anathema's Chains. Аз просто не ги чукам всичките, братле, what the fuck? Пука ли ти? Мога така ще ми пука ли ти? Ти лът ли си? Аз просто идвам и ги пребивам. Мамо. Ел Макче, сега ти видях съба, шефе, извинявай, че съм го изтървал. Благодаря ти, добре дошъл в Държавна сигурност. Удри питака в душака. Това е само защото казах, че Вай е дихалта с чемпион. Е, след нико, по obvious reasons, но да. Оооо! Where monkey? Кейтлин? Това е монкей. Кейтлин? Ах, маймуната. Да, исках да се дръпна от уста. А, не видиме? Ооо, не му дадах ресет на ута. Бонк, бонк. Нее! Ооо! Фонтан дайвал за съксес. Как няма съм жив, ти утли се. 5000 кръв. Велико викане си стар. Мхм. Да. Какво значи 100% с бонус демидж делта с голод, какво? Фу? Виж, why? Не да имам най-много демидж, но ако нямах господин Кофата в отбора, играта щеше да е много по-трудна. Е, ако господин Кофата си целеше куките, също може би щеше да е по-лесна. Абе, не, не, оцелваше много важни неща. Аз мисля следващия сезон да го завърша по-високо от Никол, между другото. Приемам го лично. Това не е иното. Но това ще е хубав къмбак стори. На 30 години копале да се върна в лига и да направя един топ 200 сезон. Що не? Ууу, то ще го игра! Искам ли клец обаче? Ти никога какво ще играеш? Абе малко, ай още ли е най-силният герой на Арам? Спрети бат, много е нърфа. Какво е? Чак съм. Нърфа. Верно. Бие много малко демидж, тъй какво се оправил демидж. Е, то някакво, той никога не е правил демидж, той просто е безсмъртен. Вече не бие демидж и не е танки. Това не е хубаво. Ле, има пак аз, ако не взема танк, няма кой да играе танк. Аз съм decently танки.
Чакай на 40 със седми диоптър очила и с Алцхаймер да ги мачкаш. Аз, виж, ако баща ти има Алцхаймер на 40, много съжалявам. Обаче аз наистина се надявам на 40, ако съм жив да нямам Алцхаймер. О, бях забрал колко чудо да си играят Арами. Е, за... А, нека поиграем още 2-3, ще ни 50 евро не съм и мотивация лукс рейче. Обаче, ако ми кажеш, примерно, дам ти 50 000 лева, ще стана чаленджер. Седи, гледай. Какво е Guardians Blade? Много добър айтем. Колко сме... Какво еди? Аз бием X damage, моля. Май KP, така че... Ето няма танк, сол. Тебе. Аз съм с големия AP damage. А и ти, госпожа, не правиш ли 70% magic damage, между другото? Аааа, не знам за какво говориш. Не, смисъл, actually питам, защото в моя експириенс този герой прави 70% magic damage. Ми... Доста си е, срещу мен. Ага, той се опита. Аз нямай, какво... Какво се размятам сега, но не ми бия демидж. О, ще ли умира? Е, трябваше ли? Ето, затова се взима Ignite Boys на Aram. Затова се взима Ignite на Aram. А, тика. А, те имат готиния герои? Да. Винаги имат готиния герои. Нямам търпение да се убиваме, приятели. Ма... Не мислех, че бомбата ще го убия. Затова... Щеше, бе. Yeah. Бомбата ми е бил 120 демиш. Не, като да го вземе, anyway, I mean... Абе, шако ли има, бе? Да, това е господин готиния герой. А. In this particular case. Маняка просто излезе от храста и не простреля и си тръгна. Маняка е дед. Маняка е турбо дед. Няма да наранявах това мече. Не и това мече. Но те имат Action Man. Action Man? Да, всъщност за това си мислих, че говориш. Какво е Action Man? Action ли? Да. Той герой е много силен, много щупен. На Рама е... By far най-силният герой. Да, бе. Еми... Е, сега най-накрая ще разбера какво прави. Умират... Умират двама дори да умрат. Той взима някакъв скил. Те стават. Миньони. И вие резко имате нам за двата тиш. Майк, не искаш хилче, така ли? Аз чаках толкова време, но... Татко време не пожела. Аз не имам лук. Абе, Acceleration Gate струва мана. Преди струваше ли мана? Почти сигурен съм, че не струваше мана. Винаги е струвал мана. Мене ми се умира. Имаш ли присъствие на ум? Имам, да. Е, мерси. Нямам търпение да се убиваме взаимно, приятели, убиват мен. Това лейф някой може ли да го ликвидира, защото... Пик, да го... Чак, нали, бъдки, да? Май... Да.
Охо. Окей. Искам да разцепна просто. Скил ми. А, съм пега. Вау! Няма мулт. Окей, жена. Какво значи... Айкатиан? Айкейшън, това не е ли расата на Когмал? Има... Айкейшън ли се? Мисля, че е... И... Кафиан, защото е с TH, right? Да, и Катян. Той има ли раса, не или просто Void? Void Void Dogger. Void Dogger. Ау. Оф. Не видим ушапка има някаква. Да. Добре, шах. Почега. Почега ти имаш то? Какво? Ай, чакай, е много силен на тази карта. Не е лошо, ма. Много, много глупо за играе. О, благодаря. Аз ме пак съм... Немай не съм да. Ама в 12 минути имаме кулдаун. Тук ти ме ресни. От мексно се мисля. Благодаря. Това още не е почнал да бие демидж. Добре. Very fun. Човек, а как влизаме в храстите, как ги виждаме в храстите тези неща? Освен с миньоните. Миньона. Освен... Не ги виждаш. Е, това е много щупено. Няма еликсирче. Няма вече еликсирче, да. Ма тога как фейсчекваш храста, смисъл ти нямаш лордове тука, някак? Не, ми не го фейсчекваш. Е, ама те правят супер много демидж. Еми! Ааа, I get it. I get it. Here's the fun part, нали? Action man. О, те имат много силен отбор, да ева. Имат много силен отбор, да ева. Мене много ми харесва, че всичките са много сквиши. Харесва ли ти, че може да те кайтва до озрех? Не. Защото няма се случва. Така. Така. Сбил ли съм се? Не. Значи GPQ, Shaco Q, 800. Така.
Така. Ама защо? Защо му се връзвам? Смисъл, защо му се връзвам, наистина? Аз знам, че това ще се случи. Thank you, but... Аз си заслужаваше да умра. Ох, мамо... Това живее ли го? Не. Ако е актер, мен... А той пак има лут. Това не е истинска. Абе, Шако, защо? Постоянно има лут. Ми правих впечатление и Соло Кю като игра, той герой. Просто нон-стоп има лут. Мхм. Това малко имба, не знам. Само малко. Виж, няма значение колко ме кайтват мен, ако не кайтват всички. Защото аз изимам Death Dance, пипвам някой, някой умира и 5000 демидж, които Death Dance е събрал, изчезват. Шакото не е мъртво, да. What? Клонинга ми наби 1600 демидж. Да. Не бихава никакво нет. Добре, как Шако мина? What? Бах ти fucked up играта, заклевам се. Да. Чага. Окей. Ама. Чакай, той ми наби 1500 демидж с един предмет. А, това ще умра. А. Имам си приятел. Мита халф. Това е Action Man стопка. Това не хитна, моля? Да, да. Пук. That was kind of questionable. Аре, умирай, бе! Дема, мама ти, дема! Ово, чувство не така. Thank you. Ето направо му да. А, ние ги виснахме. Лучен такъв отпред на Лена. Как сме ги виснахме? Защо анонсматите идват толкова късно? Да. Да. Защо? Да. А, Хилинг си ме никой издуми! Той ги убива. Ама ще спъртли в плашмент. Е, когато ти... Ей, то Кенан Миниан какво направи? Кой кайтват? Кой го кайтват? Мен не ме кайтват. Тебе кайтват. Страх ли те? Мале тоя Jack in the Box. Но what about Jacks in the Box? Кой ме кайтва? Аз ги убивам. Аз ги убих. Дали не си формула на колайда? Да, Death Dance е готин айтъм. Да, Death Dance е много готин айтъм, братле. Искам само да хави 500. В това един файт, да. Какво ме вижда? Аз. Forever. In our highest and highest. Бонг. Този за жалост не го пипнах. Това аз го каснах това на кулдаун, мислех, че няма да има време.
помощ! А това? Това не беше на кулда. Това на Action Man. Айде. Хубавам го. Да. Аре, просто ги дайвам. Дайвам ще. А ти сте малко. Аз съм... пипнат. Тук има някакво шако между... Добре, вратле! От какво се... От къде се увеличава тъпия рейндж? Буквално имаше 2 милиона там. Окей, ми не се представа. Опа! Аз съм бургер. Е, вече съм на повече кръв. Е, да, готвяй там. Готвяй там. Изтръгвам. Я го вземете, вземете го тоя търът, вземете го тоя търът. Ще умра ли? Според тебе? Спълна ли? Аз ще изчакам пара да си купа колектор. Не, никога не си взимам лицент, само за шако демиджа, right? Само че си взимаш спирби сърф просто. Мисля, че първо искам стерък, защото не мисля, че е толкова много. Опа. Тук има, тук има бокс. Не съм го взел. А, не, спок. Не, проще не ми трябваше весел. Той не са го учили да събира момчето. Благодаря, ама аз... А, фак. Абе, Хорна не се наредил свят Death Dance Damage, нали, защото наредил свят Throw Damage. Проблемно. Това ще той блоква Damage от Чемпиони. Нел, айтам се. Обичам боксове. Ако ти дойде за мен, нали, бе? Обичам да ме е страх. Мизуми, не е ли време просто да си купиш айтема? Бъд фаш. Ми бих си купил айтема, ама как да ти обясна, че... Нощо, не. Кое е айтема? Умбрал. Умбрал, глей. Между другото... Тук му е тъпо на уша на лъча. Мисля, че е време. GP-то пар ли 1500 демидж ли? Май не мога да се позволя умбра, искам да се взема нови айтем. What do you mean пар ли 1500, какво? Мой нови айтем. А, имаше някакъв леталити айтем. Да, като убиеш някой 25% от колдауна се върне. Чакай, това е легендари айтем? Yes. Моля? Ма ти някакво нямаш ли да расте ти? Е да, ама за next. Да, но... Какво? Ма няма да има next, ако умреш от бокс. Е, аз баш се не видим. На бокса не му пука. Или? Пука ли му? Пука му. Не му пука му. О, вау, той actually ме... Как така те пипвали те бокса, ако си? Бокса не ме пипва, а му пука, че съм не видим. What? What? Как? Е, мога тя където искам. Литерали как така? Yes. Защо така? Сто до много. Браво! Браво, Rad Games! На майка ми путката! Това е, защото той е бил дифрънт. 2147 демидж. Това беше малко. Какво направи? Ми отрах клонинга. Ха...
Почувствах се violated. Annoying toys. Да, много правилно. Те наистина са annoying toys. Не шако някакъв Eternal. Сам си там. Добре, не си. О, щита, ти имаш и Eternal още. Има след 20. Аз като игра шако, отбора ми няма никакъв уебкилер и моите кутиеки ще правят нещо. Чао, чао. Чао, чао. От кутийка ли умре? Просто стъпих, стъпих за кутийки, да. Айте ми 700 дамидж, кутийката 500, да. Бия с тях, защото... Е така. Ами, мисля, че сме в душите за мъркове. Те това се надявах за най-доброто. Литерали на Waterway. Не. Уф. Не, той не е на едно. Уф. Ок. Байстински, I think. Ооо. Байстински. Колко е хубаво да се играят рамки, това е най-чил нещото на света. What? А. Тази умира. А, че това е... Имах я след половин секунда. Аааа. Хубавото. Не да фащнеш в кутейка, лача. Направиха ти хубавото. А. Ама, те буквално имат две едикерите и гангпланки, аз трябва да си взема мъркова за тъпия фир. Не, ама просто я предрам да е ласт. Ти си, аз имам 30% тенасити вече. То това ще си сякаш е достатъчно. Ми, то, виж, то не е проблема duration, duration е малко, просто... Филма е, че... Правя две крачки назад. Не и не ги блъскам. Повече тенацити. Е, това ще направя крачка и половина назад. Мисля, че... Наистина не мисля, че ще бъде различно. Ми... I don't know, maybe you're right. Там ми е малко трудно да... Не мога да скоча в петима и да ги убия. Това е ефект, нали? Да. Не, това е истински тук. Да, да, отзад имаше ефект. Yeah. Mm. А, тъй като... Тъй като видиш кутийката и минеш през нея, на нея не и пока, аз като стъпа там. Да. А, сори. Ако е блок, нямаш. Ааа, не може да я играм. Това е това. I'm slow. О, не. Така. Така. А то ти удари през така отър? Не, то не е отър така. А то не е отър така. Пак е жив. Аз кшанем много фон. То какво направи, бе? Как избяга така? А? Дева. Ами аз просто ще си умра тук. Ама нищо, ти ще ги събереш пасива. Е. Тока, какво му прави тая кука? Да. Вече от което ги убивам. Е. А. Особено така. Особено така. А взимам ли си Silvermere Dawn? Не, трябва ти рано ви.
Ма те не ми бият демидж, физикал демидж наистина. You think? Да. Окей, okay, go for it. Ама, така? Това бокс... То... Е! Господина, който игнорва всичкото... Да, да. Такова... Да. Моля малко лечение тук да щипна. Не мисля, че се случи. Абе, не мога GP-то да лаш от това герой с едно ability, бе. Ти вот ли си, бе? Тази бомба долу. Тази бомба беше доста хюч, че е нещо... I guess it didn't matter. Те ни отдрапнаха. По-добре. Значи аз седя на едно място, так ще аз седя на едно място. Абе, то... Колко... Та ти я пуска със сулата си лушена, бе? Що са толкова ново? Да, промахи. Скилва с атак спид. Той не изглеждаше като да има толкова нова атак спид. Ма преди като не скелваше с атак спид. Да, но преди. Колкото и да е имало, имало много спрямо преди като не е било фактор. Моля да видя. Actually, like, physical damage taken. В чата казват скилва с крит, не с атак спид. Възможно бих скрит да беше. Но, скилва с нещо. Сигурен, скилва с абсолютно всичко. Скилва с много неща. Не ми даде, че кем чу герои. Всички тем чу герои. А има Диана между другото. Да, но не знам, не ми си играе Диана. Ооо, Куизуми правилно. Аааа, така ми си играе Диана. Има едно... Кой е ли The Good? Браво, да. Че не има. Никол няма да играе кенговици. Как? Няма смисъл, пак ще са... Рейнджове. Няма да се забавлявам. Човек, Юми има само мега гадни скинове. Е, да са си нас. Добра. Няма да си Рекси? Ми, много съм играл Рекси напоследък. Стола здрав ли? Човек, на... вчера си направих ебаси DIY-а на стола. Стола ми, облегалката му се огъна и започна да се огъва назад. И аз фанах, отрязах кожата на стола, фанах металната рамка на облегалката с по две свински опашки и ги фанах за подлакътниците. И стола не мърда са. Ах, пак да ви чувам. Тази игра... Reasonably well можеше да ходиш Раст. Ей... Раст по Кейн ли е? Кейн е... Не, смисъл... Нямаше да е good, но нямаше да е as terrible. Аз играта с патерингс. Аз... Откъде да знам? Кой ще умра прав? Мордекайзер, нали? Хелфблейдс, лол. Ама той има Хелфблейдс. Той има Хелфблейдс. Между другото да играеш, може I mean... да играеш Хелфблейдс, не е батчото пасив. Да, ма. Толкова early levels. Не... Говорим за само на разрив, ти левел е много, окей? Да. Абе... Това е по-рано от Хелфблейдс, няма левел една. Я, ела тук, ела тук, ела тук. Да, и ти си прав. Не, кой думи. А, без мен сте? No, fine. Болен и хуя. Ма, искам сега да се бия. Еми, да си дошъл на време. Къде беше? Пих чай. Копче. Без ром. Без ром. Кондоленцес, кондоленцес. Кейна, ще моля да го направиш на Даркин? Не.
Напрегва на Даркин. Безумно е такова Даркин. Ще е много силно. Заради... Еди няма мора да кажа заради. Заради Юмито. Юми с асасин. Човек, ти лути си. Да, имаш асасин. Ама ти... Това да се наврежда в тях е много, много силно. Той пък ще се навре в тях. Асасин е даже по-добре се навира в тях, според мен. Ама по-кое ще не бъл се навира в тях? То от мене не ми трябва да се навреш и да умреш, нали се сещаш? Е, да, аз няма да умра. Оптимистик. Аз влизам и ги убил, как? Добре, кой ще седи най-напред да седа на него, поне да мога да плъквам? Никол, ти си. Аха. Ти си мъж за семейството. Аз ти имам за стак. Виж като пуснеш Кипро ще отива напред, ще е хит, пъп си кажа, може да стои върху мен. Кой ще умре сега? Никой няма да умира, имам зумита. Че вие. Ебам се, нямам зумита. Зумитата са за бедните. Роза? Да, да. Не цъкаш зумита. И тук излизаш по принцип. Защото не те фаща. Ааа. Там. Е, Никол, шо ме изстрели така? А, не, това не е Никол. What? Ние на 6 ли си хард сбиваме между другото? Аз не съм герой преди 6. Не, да, но да. Тук меджа има ли? Много да. А, клас, нямаме? Меджай, нямаме меджай. Е, чо? Ако и фолли дерло от меджай. А, чакай, да, окей. Okay. Не знам, аз не игра... Как да знам, че има меджай, като литерали никога не игра меджа. Малко по-напред. Айде, Ди Конел, вихаре, излез. Аха. Аз бегам, тая интна. Тя си за стакче. Да. Въртят. Аре, да убием Ганан Миньона. Ето, аз хитна го, да има проблеми. Няма кил казик шоке. Не, съм новия бранд. Аз съм на Дианата, за да ги утвам. Да. Аз също ще ти изчакам да влезеш и ще ресетнеш върху и същия гърът. И мордето просто ще утне, нали? Ако мордето утне Дианата, ще ме свали ли? Да. Това е много, много бъстът. Ще мога да се закачиш на Кейн. Яко! Оу, шит! Дисмаунтнах, шегувах се. Кюта ме пусна в чампарите. Нещо там... Готино. Не стана както... Хърдър. Той не иска такси, разбирам. Аз се опитвам да си оптимизирам бая. Добра. Може да кажа за работа, да? Не. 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 Оп, Касикс. Има на барка. Нула. Ей, стак. Ей, умирам. Goodbye, ей. Friend. Имате ли goodbye, friend? Кое? Goodbye, friend. А, не. Вие сте фалшиви. Не сте истински. Ти имаш ли ран? О, пак заби Дискорд да рип. I come for this black guy. Аааа.
Of course you come for this black guy, you never just come. Бранда, да, храста. Но Wolf казва да. Да. Браво, тигаре! Браво, вихаре! Наистина не мога там. Дай да убием Джинкса, дай да убием Джинкса. Как да стигна до нея? Управи се с тази дреболя, не ме занимай. Вие устихте Юмито ли, бе? Аз освен да интна. Толко си можеш, ме. Какво ми каза? Сега съм пред вас, Еро-Феро! Сега съм пред вас! Аз моля да направя един бърз интво Джинкса. Мож? За форма, не? Давай, Нико! Айде, вихаре! Чакай, искам да си мъркна. Топката не стигна, как да стане? А, просто ще интна. Рип. Добре. Не, аз просто ще тичам. Не мога. Аз съм 8 минути без форма, аз наистина не мога да играя играта. Да, има ги тези игри. В смисъл... поне за Асасин имаш ли? Буквално не сме се сбили. Как да им форма? Ние буквално сме се сбили два пъти с Дианалата и те флашват аут. Давай. Три секунди от... Халп! Давай. Не с кого се бива, няма да ги убивам. Няма да ги убивам. Не, аз няма да ги убивам. Аз ти имам да ресетна, аз имам 3000 пари. Искаш ли да изчакаш да влеза? Да! Оф, извинявайте, ударих си слушалките в микрофона. Айде, тигре! Ето, това не е оби, а? Ти е оби. Да, кометата, не аз. У храста, ама умря от кометата. Браво! Браво, Интер! Да. Давай Бранда. Трябва ресетна. Ето ти щита. Ваша бюдъри. То, не мога ли да го... Аз просто трябва да скелна, нали? Да. Много смело. Като поп Андрей. 80% от киловете на отбора. Приеми съдбата си преслед това да ресетне. Много ясно. Приемам я на драго сърце, смисъл аз ще купа предмети. Мене ми беше станало криво. В смисъл това да си купа Архенджел и Луден на един бай. В смисъл не че нещо, ама кефи ме. Не, то ще вземам. Намито ще вземе, все едно не мога да хода такова. Все едно съм някакъв инвалид. Това не е мече с форма. Не. Наистина не съм го чувал. Добре, ще правят сам. Чай да... Почуваш ли, Амчо? Почувам. Еха, изморихме. Ей, 400 мана ми е зумито с тоя билд. Аз нема да хилваме, бете се.
Да, да. Само за movement speed, като някой влиза. Гледай демиджа, демиджа. То му прилуша. Знаете ли, че Малкайн, аз съм Малкайн, а че Малфайт не е виж. Той всъщност е It или Day, какво беше? Е, лапте! О, кое го чу? Добре, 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 приятел. Абе, защо бягаш, бе? Масихо. Мисля, че нами не е герой, който убива Мордекай зад. Мисля, че нами не е човек, който прави новчета. Някога взимам ли сърпан за тия двамата? Не, взимаш си нови айтъм. Абе, тая няма ли кулдаун на запада? Повърва се. Хайде, вихаре! Вихаре! Дай му жега! Той видя, че го омаркваме просто цял ден? Не. Как да стане? Давай бе! Давай бе! Дай. Сърда. Изрично забранявам да се страхуваш. Айде, Нико! Не. Айде, Кейн! Буквално с какво го уби, Бранда? Кой е това? Някой, не знам. Да, аз го съм с зуми го оцелих със сигурност, Бранда, ама не мисля, че умре от него. Да не се зумия с кюта там. Не, не, той беше на едно. И бях в него и нямаше никой там и той просто умря. А, това си взех формата след като играта свърши, как да стане. Get you have fun? На, много. 10 минути от играта, такова забавление не съм имал. Исках да те спася. Е, не, то аз умрех до теб. Как пъти вече? Аз... Е, лазите, лазите. Няма смисъл. Те ми дават по лайк 1 милион мана всяко. Е, съжалявам, защото ми има 150 секунди кулдаун. Майка, дай но хилч. Ма аз не хилвам още. Аз хилвам за 30. Аз на майк говоря. Опа. Discord connected. Айде. А, де? Ей, морда казвай му отзад. Дай да го фана морда. Ау! Колко съм тъжен! Колко си тъжен. Много тъжен. Аз имам пари за Равадон да ева. Аз ще ресетна да купа един Равадон. Ресетвай. Май не. What? FF. Мене, Дианата ми развали кил партисипейшена и съм малко солти. Fuck. Сте някой друг ти е виновен на та? Да. I have slain an enemy! Whoa, I did not know. Взели стак, Нико. Не. Чагата ми е вътре. Айде нами! Okay. Так, как така цъкнах тап и екзит на играта? Да. Никол, пак ли ми разваляш кил партисипейшена? Две в четири, съвсем сериозно. Няма от. Ама. Майк, мисля, че трябва да се намериш ново хоби. I don't think it's meant to be. Аз ли? Да. Защо? Ми... Не знам, защото не си фигурата. Имаш предвид, че ми лаги това да много, бе? Кефо. Ще те дисконектва постоянно. Давай! О, не.
Айде, Нико! Ааа, давай, че ми се казваше, фак! Too close, too fucking close. Но най-сет не взех това. А, Seraph's Embrace дава Ability Haste. Това мога да го билдвам на Сона. А, вече да. Давай, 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 давай. Стак на тая. Е, как да стане? Ела, Кленс. А, качи се върху, ман. Добре, хайде. Майк, кажи, кой ти имаш, а? Имам. Имаме? Добре, чакай. Дай, а? Дай, е и се флашна. Ето. А, не! Алекс не е кринж герой. Споко. Емчо, ако я вземеш, мисля, че ще взема стак. Не мисля, че искам да тичам към тях. Джинкса, джинкса. Браво, Емчо! Ще ти дам пари. Един боб му нахвърли. Дай на мене! Боб Снавенс. А, Боб Снавенс е звучи много добре. Аз акшъли съм жив. Да, ето казах ти. What? Е, е! Бакшиш! Бакшиш! Тичам към тях. It's fine. Те си искам да ги изчакам и те да не знаят. Доближи ме, доближи ме да набия някой кю на някой. А, вие се бията, бията. Ами той почна ме полква, я си видам полк на живота. А, аз вън дълз. А, 3 секунди. Аз е 3. Само хилчета ми трябва. А, опа. Да плескай го малко там с водичка. Да, измий ме, подмий ме. Подмий ме, мамо. Ама 500 мана струва всяко от тея, как да ти обясня. Не ще бе. Намито, намито. Намито, намито е лечителя. Ти си забързи пара. На нашите сърца. Аз съм ли некто? О, бейтнах я, бейтнах я. Колко ми е трудно съм се слон срещу тях. Holy shit. Помощ! Утни! Помощ! Ама моля да го виждам? Моля ли някой тука, помощ! Не, си шумра. Ей, какви сте тролове? Ами, не знам, казик се стана, не видим 60-61 пъти, смисъл, как да го вида? Абе, още един тип е тема. Void Staff дава 45% Magic Penetration, вие сериозни ли сте? Намалих му AP-то, вдигнаха му пена и му вдигнах цената. Holy fucking shit, 45%? 2600 не беше? 2700. Тега е 2700. Wow. 100 год, един лайф ти. Такси! Такси! Дайте ми една, слез на някой друг. Айде, Никол, айде, аз съм симп. Аз съм Никол симп, давай газ, Никол. Айде, Колео! Къде са? Те го кампят. Сега ще проверя. Нема никой там. Не кампят там. Ще проверя пак и другия. Тука няма никой. Що пак? И тука няма никой. А, те са отзад. Как ще нема, бе? Така си вира. Ама, ето ми трябва да се покаже. Нищо не го виждам. It's kinda weird, на рам не работи. Как трябва, съм ризън. Майк, кажи какво ти имаш. 4, 3. Едно, имам. Добре, дай. What? Аааа, може ли да се мърдам равно? Никола, ела тука, Нико! Аз асасинирах техния асасин, вие другите ще ги оправите, нали? Аз си асасинирах само в кулата, спокойно си го нарадя. Да. Мале, как удрям кулата с 6-ти на ПД. Мамо, мамо, имах повече от 500 рейндж. Пак ти е ново на тебе,
На тебе. Мало, мало, пъгна ми саунд ефекта. Не ми пука. Синовен си. Първа една минута. Да, така е. Да, така е. Крими, потато, пица, изхиденен, криспи, крънчи, бред. Новен, потато, пица, бред. Кво? Това е на мене ми излезе. Значи, Никол, утре имам час за психотерапевт, може да дойдеш с мене. Наистина ли? Естествено. Аз за приятелите си правя всичко. Дори ходя до Големо Бучино. А в колко? Оле, аз колко пиям, бях в Мало Бучино. Че, акшъл има Големо Бучино. Има и Бучин Проход. Не бе, дори не се ебавам. Отвори ми стрима, отвори ми стрима. Тей. Его е Бучин Проход, къде е? От Бучин Проход започва прохода Петрохан. Добре, добре. Е, тук е Големо Бучино, не е Сливница, по-насам чеса. Гурголят, така, спиртица. Е, тук е Мало Бучино. И Големо да, Бучино. Да, това е доста близко, да. Да, те са. Той е дошло долу, right? Да, да, да. Никол как знае. Високо информирано. Да, до там ходи... Колко беше 5-6 нещо? Къде отиде майка? Май беше 5-6, да. Им сега вече ли... Understandable. Я бързо, не, не, некой от чата, некой от чата, който е Diamond Plus, да си даде ника. О, но... О, бой, this is gonna be fun. О, но... Я ме напредте шеф на играта да... Да поканя някого. А, аз мога. Ти можеш да канеш. Да, да, да. Можеш, да. Пресли е много въркано. Да. Не съм си паузирала... Крим, потато, пица, изхиден, криспи, крънчик, Player not found. Потато, пица, бред. Няма коп, Кейтлин. Видеото. What the fuck? На 900 съба спираш лигата. Ние имаме 400-500 съба в момента. Аз мислих аз да играя тази карта, не ми си играе лига повече, ама... Айде, дай ма плюс хора. Давайте, давайте, давайте имена. Да, да, я, още една. Наистина не мога да спра след толкова дискъстинг ли тъпа игра. Давай в инста сме, пращайте бързо в инста, Никола! Те хора колко пъти искат да им се каже къде сме? Педалчета са! В инста сме! Айде, Diamond Plus, не мога логнат, забравили са паролата, проверяват мейла за Riot акаунта. Като мене преди един месец. Бавно развиваш се. Аре бе, пичо бе. Абе, никой ли не иска да играе, бе? Какви сте вие, бе? Са объркани, те са като клиентите ми на работа, те просто са объркани. Да? Не бе, просто са силвър. Значи, като трябва да се правят някакви плейлове, всички в чата са "О, братле, не се прави така", обаче като трябва да викнем някой, който е Diamond Plus да дойде за играта, няма никой. Не му прати инвайта, нали знаеш? Така ли? Уу. Сега пратих ли го? Там. Айде. То папрата, чай, виж му профила. Къв ранг е? Я го проверете тоя папрата. Но технически е Diamond. Да, технически е Diamond. Игнорира на момента, че аз платна ли. Diamond ли? Да. Верно. Пусни с каска. Ай, късно. Може да си пусна каската. Ти докажа. Сложи шлема. Слави каската. О! Ох, ама госпожица крака е ли? Или близача на крака е? Only fan shit, брат, късно вечерта. Близача. Близача. Никол, верни ти така. Кай са. Некой, ако иска ръмбъл. Това ми я даде, actually. Богърс.
Епикрес ли ще кажеш? Не. Иди. Значи ясно кого. Абе, viable ли е да стакне на Nocturne всички предмети, които дават health и damage? Преси завижаната. Това на рам грасп. Просто завижаната, окей. Кой кашем, че? Слаб ли? Това на рам грасп. Или супер. За какво да играе жената? Е, ходиш грасп. Обаче ще ми направиш свирка. Ще си помисля. Добре, окей. Understandable, have a nice day. Разбрахме се, разбрахме се, чата чу достатъчно, чата чу достатъчно. Айде, чат клипвате го, това го пускате в OBG. На секундата. И тагвате Никол и мене задължително. Дори не се ебам. Те не знаят каунта ми. Дори не се ебам. Това го клипвате. Кръстава ли ти беше фамилията? КМС. Да. Не, преименувах се, беше много кринч. Беше много кринч. Те продължаваха да си мислят, че съм момче. Аз как да имам флексвам, че съм Лелка на 40 иначе. Ох, баба. Аз имам Никола, ама тя си има отделен League of Legends България в Фейсбук. Никол, цената ли бяха банали от Алек? Бяха ми ограничили за някакво време да поствам, но... Никой не може да банне Никол! Надале. Абе, те ще ни разцепат тая игра. Не пресли ни. Ние имаме силата на приятелството. Ти не си ми приятел. Но те имат... Ние имаме папата, така че няма как да загубим. Ние имаме краката и лизача на крака. В крайна сметка и двете. Чат, някой клипна ли го? Сериозно, пуснете го това в OBG, моля ви. Така е удобно. Да, я фак. Пуснете го това в OBG. Добре, не е зле. Аз от сега си казвам, аз съм Battle Janna и съм Wave Clear Janna, ще максвам Q, за да чиста лейвовете. Ми изчистиш кура с езика, а? Не, за друго се разбрахме, Рико. Ако извините, Кюри, давай максваш. Да, там кенеш ли? Първо Кю, после нокапа. Верно ли, къси рейндж? Ми, да, не мисля, че ти трябва кой знае колко early game. Kind of whatever. Стига Грагасън и да няма Letality Айтова, сме файн. Право да разклавли бафката, не? Да. Бафката така не е правил. Да, бафката тилтна. Бафката тилтна. В смисъл, той имаше нормален бил, той бе. Там... AP Night Harvester неща, примерно. И в един момент цъкъм тап, право да разклавли. Аха. Доста разбирам момент, а? Аха. Едно AP, две AP, ама AP. Yes, ще си купим. Айде, ма. Кога ще прокна Grasp? Да. Има време. Не бързай. Това беше моят шанс. Ето, аз ще го прокнеш. Ясно. Не я ли близнах? Колко има тъпо на тия момчета. Ето. Чем се ли искаш? Да. Някакви пари. Не, пари. Аз колко кратка ти дарах. Не, всичко е пари. Оф, как не го... Един на много малко там. Ох, не стигам много малко. Мале, го стигам. Малко.
Виж, аз ги ритам миньоните и ти ги ближиш, това е като ги ближиш. Да, това е... О, мага, да! Това е твърде добро. Приятели, предатори. Той има изненада. Охо! Изненада не виждате. Това ще е много изненадващо. Аз срещнах Ханти Хил. Просто си убих едно момо. А тук съм убих ли се или как? Ем, че играш там кенча. Да, аз не съм умирал между другото. За какво ти е да умираш? Умирането е за слабите. Така е, така е. Май само че не е умирал. Но му се умира, нали Емчо? Да. И на Никол и се умира, нали Никол? Да. Да. Ти им биеш шамари с крака, аз им биеш шамари с език. И си тръгвам. Аз духам! Добре. А. Ей, ама те... Дори не искат... да ти ближат... Да причитва хилчето долу. Ами, бяхте се засилили някакво? Ренектон! Ренек килограм. Малко помем, че за този годуван. Срам ме, че те познавам. Мана. А, той ме е хвана с... топка, докато се дашвах. И ме. Там. Май да отивам там. Е, ме отивам си апгрейдна. Мозъка. Аз какво правя това... просто това, дайте. Пробли, да. Едно, където сте стейпили с килба? Моето ли? 70%. Не, но ем че... Знаеш по, как се пътваш един демоник ембрейз да пробваш? Могат... Ми... Могат теста по принцип. Ако искаш, ако не... Ако го почувствам, окей. Да. Писал не секунд, дайте ме примерно четвърти. Да, на четвърти примерно, да. Аз малко прямо. Ами, време беше момчета. А Мумо ми с Форчен чувал съм, не е зле да е, бе. Аз си изкупих магазина. Аз трябва ли да взимам Magic Restore? Ай сте, марауана. Ей, трябваше ли да си взема тира? Не. Actually, да. Удобен грей. Нещо да ми го сега. И отвърнал айте ми, holy shit. Мчо. Давай, Емчо! Фоко! Е, гува се. Мчето не умира. Мчето никога не е умирал, как да умре. Да. Офаш е хилна, елата е хилна. Уии! Тънкс, мами Жана. Тирче. То още ли... Проква... Не. Не проква на аутоатаки, райт. Проква? Ай, този грега сут, обаче. Мисля, че тир не проква. А Сноубол ми не разкрива Кали в Шрауде, защото беше невидима тук. What? What? Почти съм сигурен, че Южали го прави. Да, но сега за втори път ми се случи не го прави. Малко конфюзен. Hidden Book Fix или как? Очакваш консистенси в тази игра, ли? Да, exactly. Това ми изумява най-много. А, че го очакваш, нали? Да.
Ай. It's okay, friends owe you. Тактичното поблизване. Облежи тази кола, батко. Прилича на пешок ти си. Аз съм, наистина съм аз сега, както го казваш. А ти я ритъм. А и да, мога да му оближа, нали, потта от краката от кулата. It's getting better. Суети мами. How much for sweat? Yes. Поне 3. $35 на месец. 3 близвания и си го обрал всичкото. От скъпото. Елата хилна. Аз отивам да се хилна и от... Добре, те са путки. Елата, господин. Директоре. Елата, господин. Тега. Скам. Аз то тия ръка ще го купувам, ще трябва да умра между другото. Не. You might be onto something, game show. Ай, кютата ми струват по 140 мана, what the fuck? Май на теб си трябва един тирай. Трябва на това да биеш демич. Не мисля, кой сте фамаги? Аз като бог на немче. Да, знам, знам. Аз само го казах и те видах как се затича към тях. Такъв, а да, да, емче трябва ресетне. Я тук кил на миньона, айде момчета. Ехе. Аз не гледал пием, примерно. Примерно, ама май сам. Да, сам ги пием. Всичките. Ми, взеха ми някакво. Оле само до то. То го взех със съществуване. Оставам те да се забавляваш нататък. Е, верно ли открадна миньона, бе? Ами, тира ми не стаква на аутоатаки. Е, по-накъл ти някого дам. Близ. Така е. Ауч, това беше много окорт. Добре, ама... Не разбирам какво иска. Ето ми, защото пише 103% от 100% бонус атак спид. Да. Ще се... Май не иска да се ебал. What? О, вау, Азира, какво ми направи? Азира, някак си ме върна... Аз кай не искам да влязвам от ето, там. Тук ме върна, ето тук. Не знам как го постигна това, ама... Това прави тъпия герой, да. Защо ето не ми е апгрейдна, толкова имам 103% от 100%. Mm-hmm. 103% от 100%. Очакваш консистенси. Купи още да има. Те пари като вестници. Пробвай после да си продаш айтрен и да купиш наново. Вече е 105. Охо! Те се случват нещата. Ми, не. She's invisible. Invisible? Опа! Много лоши станахме.
Аз си го взех този тир да си попачкам, май. Да. А так по тирайте на останка? Вие демидж или... Като ги... Абилитите, като ги... Афектваш с абилитите. Да, абилити от атак. И от атак, ако го купа целия, окей. Близ. Да, но най-вероятно не искаш да го купиш цял, защото ти дава по-малко мана оверол. Ох! Ох! Как така по-малко мана? Ами в момента тигър ти дава 4,5. Като го обгърнеш ти дава 3. А Момо ми прави много демидж с цивра, не бе. Т.е. искам да си остана така, колкото мога повече. Ок. Аха. А ти я заключи ли? Да, ти я заключи просто. Голямото, добро. Е, още ли не лайф клираме, брат, бе? Та не е сериозно. Хорошо. Так. Не. Не го убихме. А, не. Не може да го хитна. Аз всеки път умирам с Петрика голд. Окей, значи еволвам си на 119% от 100% бонус атак спид. Записвам. Добре. Записвам. Why? Man, why? Yes, why? Well, why? Why, worker, though? Why? I mean... No, no. Аз ще си щипна едни табите само за армора, защото... Вече съм на всичкото тенасити. Де даже нямат неща. То малкото съм, че до сега нямам бутушки даже. Е, имах кошката. Ай, я спя да продемиш. Мале, Момо ми свърча колко е силно. Малко интер, малко го интер тоя файт. Май всички. Не, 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 те ни смазаха тут. Значи Момото направи два бандиджа, беше в крауд контрол през цялото време и след това флашна или утна. Да, аз мисля, че можеше да го изям, ако бях малко по-адекватен. И после не си цъкнах, ето можеше да убием изфорчена. Ууу, аз няма да мога да дефен на кулите. Might be game. Yeah, this game. Бах ти трайхардите! Мама ви, да еба! Да ева вашата рошева, не доебана мама да ева. Никол свирки. Как да изляза от тому, като ми го носите всеки път? Моля. Той флаш на лан. Я съм много слип. Ай, господа, хубав вечер пожелавам. Подобно. Подобно. Айде чат, оставам ви с акалито. Оставам ви с акалито. Лека, мека и без аварийна. Чао, чао.